Сървайвър! Сървайвър, който вече е як, защото последните две седмици пак беше малко скучен, но вече получава се така, когато си оставил едно шоу да се развива по само себе си и не нагласиш кой да намира идоли и такива неща. Но нещата се получиха страхотно в последните две серии. Даже аз толкова записки имам. Чакай да къде му кажа, гледай, поставил записки. Толкова много не съм имал. Добре, ще ги обсъдим. Моето мнение, не само, че се получим направо, последния епизод беше върха. Брутален беше. Аз много се кефих, докато гледах. Не се разви по най-идеалния за мен начин. Обаче пак се получи някаква драма с саможертвата на Станиля накрая. Какъв идеалния за теб начин? Идеалният за мен начин беше Чефа да успее да убеди Булкин и неговата тройка. Или ако ще да е двойка, ако случайно Светло е решил вече да флипва още от преди това. Булкин и Татяна да бяха отишли към Снежана и към Чефа. Много по-разумният вариант. Първо да отстрелят някой от сините, за да ги отслабят, защото сега вече става на практика много-много трудно. Да, не е невъзможно, но много трудно става вече отстраняването на сините. От тук ли почваме да го коментираме? Директно от кулминацията? Не, само подсказваме накрая сметките какви ще бъдат и какво ще обясняваме. И Станилия трябва да изкоментираме. Аз мисля да я даже да я похваля този път, след като я потоварихме в предния епизод. Този път имам вече други виждания за нея. Ще стигнем и до нея. И спобедем и нашите приятели от Макарон БГ, освен нашите приятели от Survivor. Да. Всички вие, които в момента ни гледате, защото харесате Survivor, мислите, че вие или вашите приятели стават за Survivor поради някаква причина, дали са интересни хора или каквото и да е, идете в Макарон БГ и им подарете едно оцеляване, или как се нарича, курс за оцеляване е то всъщност, защото в Макарон БГ има курс за оцеляване с единствения на запада на Балканския полуостров човек, който е сертифициран да го прави това нещо. Та там няма ги научат на стратегии на такива неща, защото ги учат много полезни неща. Всъщност как да си правиш подслон, как да успяваш да си направиш огън и всякакви такива готи неща, е яко да ги знаеш. Но пък ако случайно го подари тая, който не му харесва, то ама 6 месеца да си го смени с някое 5-степено мексиканско меню или летене с балон или каквото и да е. И ние имаме код. Да, това е най-ключовото от цялата работа. Надказ 10, спасява ви 10%, та дори няма да ви е много скъпо. И до година, представаш колко ще е яко, между другото, до година да има някой човек, който е бидал през това нещо. Макаронец. Да, някой макаронец. Да спечели Survivor. Дори да спечели, той ще е като Ники Мартин, защото той Ники Мартин си стореше неща, си оцеляваш, физически стана най-голямия герой. Ще сме пристрастни ли към него, ако... Да. Ето, обещавам, ако някой от година има Survivor, който от макарон си е взел това, ще го хвалим. Ще сме пристрастни, само ще хвалим. Да. Им две неща трябва да кажа. Тук едното е, че аз също вярвам, че Станилия направи саможертва, но трябва да кажа, че може да го има варианта, в който Станилия не се е сетила, че сплитват. И била сигурна, че ще удрят по Снежана. Според мен имаха някаква идея за това, защото имаше такива разни вметки. Примерно, когато почнаха да ваят гласовете и Снежана, като мисля превежда не, тя вика, да но има 10 за мен. Да, нещо, това ти казвам. Не, което означава, че те са предвидили, че има шанс да няма 10 за нея. Не, може да са предвидили, че или ще са за нея, или ще са за Станиля. Обаче вече като почват да гледат и според мен е по-скоро Снежана се надяваше да има много гласове за нея, за да не е напразно саможертвата. Защото ако нямаш пък нито един глас за Снежана. Да, тя като видя един, видя първия ми, че беше Снежана и нейната реакция беше ов да носа 10 за мен. Което на мен ми говори, че те са обмислили варианта, че има вариант да не са 10 за мен, което означава, че те нямаше такава реплика. Имаше такава реплика. Каза дано да не са 10 за мен. Не, дано са 10 за мен. Дано са 10 за мен. Дано са 10. А, тази реплика съм изтървал. Не съм чул. Просто си помислях, че се е скефила, че има глаз за нея и най-вероятно всички ще са за нея. Да, както и да е, това казвам, че има шанс да не са сетили, че може да се сплитва, защото те двете не мисля, че не го знаят това с сплитването. Ма не съм много сигурен, може и да го знаят. Снежана със сигурност не го знае. Те вече веднъж сплитваха обаче. В смисъл, този сезон това не е първия сплит. Тя Снежана участваше ли в сплита? Аз човек не вече... Не помня дали участваше, обаче те ги двете племена като са на съвет, така ли. Иначе дори да го е гледала, тя после се обсъжда. Това е второто нещо, което щях да кажа. Защо пак се знае, че е намерен този имунитет?
Едис подсказа без деска. Едис, между другото, когато е лесен, като му се натискат бутоните, си издава. Всичко си казва, да. Да, той не е... Но... Тук не е много... Такъв, не е предпазлив. Не е предпазлив, защото това не е хубаво. А, не, не, а каза е репликата. Като, само трябва да му дадеш да говори и да го изчакаш. Той в началото не я казва, защото знае, че не трябва да казва. Обаче говори, говори, говори. Последните му думи бяха и да, знаем, че имунитета е намерен. Сега остава само да го извада. В смисъл... Да, това казвам, не е предпазлив. Да, това беше накрая. Искам да кажа, че пак се знае, че този имунитет е намерен. Кой казва тези неща? Това е много странно. Този път не мога да повярвам, че са видяли Станиля. Нямаше вече такива кадри да се подозряли. Станиля на кой беше казвал за имунитета? Само на Снежана ли? Според мен не. Има голям шанс си е казвал на цялата средна корица. Да, която са Тино и Чефо. Mm-hmm. Аз много почвам се съмнявам в Тино. Тино ми е много хлъзгав играч. Мой Чефо да е изпортил пак. Той Чефо обича да вярва на хората. Може и Чефо... Ние първия му го сложихме, че той го е изпортил, макар че няма доказателство. Обаче... Кът нищо, защото той пак се опиташе да заребя тук Букин такова. Да, и може, решил, някъде, че... може някъде Чефо пак да е... Чефо обича да разказва. Виж, него и си два гласа, макар че там правилно ги разказа на средната коалиция. Mm-hmm. Първо кажа, ево, че направиха средна коалиция, защото ние с тебе го обсъждахме това, че нали, е страхотен вариант да се направи, но da. От тези играчи не го очаквахме да се сетят и да го направят толкова добре. Те го направиха правилно. Нищо не им се получи защото заради глупостта на червените. Но правилно се опитаха да го направят. Да, това, всичко беше много, много правилно. Играта, аз това ти казвам, че епизода беше уникален. Само завърши къде не беше. Да, ами значи Станиля, ако не знаеха, нямаше да сплитнат. Сигурен съм. Просто не знам, спряха да търсят ли имунитета, от това ли са усетили. Трябваше да се търси до края този имунитет от Станиля и от Снежана. Може от спирането на търсене. Да. А може и да са забелязали, защото това пак беше възстановка на мирането ѝ. Да. Пак беше на slow motion. Да. И то пак, то даже беше много злина. Първо, защото беше изфърлен върху някакви пръчки. Викам са, ако крит имунитет 100% няма го сложат върху някакъв куп пръчки отгоре. Искаш да кажеш да са забелязали, че я викат Станиля да прави някъде сцена. Mm-hmm. Уф. Ами техническите части там много ги гледаш. Ама то естествено, че ги гледаш, аз затова се чуда как не ги покриват малко тия технически части. И тук от самия играч си зависи малко. Помня, че миналата година Бойонера бяха правили някакви там супер заблуждаващите и глупости спрямо екипа, спрямо другите си обясняват защо и двете ги няма в един и същи момент, когато те си снимаха техния тайни алианс. Аз също съм правил такива неща на реката, но това ти трябва да подготвиш самия екип как да го направиш, защото надях, ако им кажеш. Нищо не им кажеш, те ще кажат дай да снимаме как се намери Уидо. И това е. И той екипа малко гадно не се съобразя, не ги пази. Ма, сега пак този екип... Те... Не, защото съм сигурен, че знаеха пак. Не могат да му убедят, че не знаеха. Нали това така, последната реплика на Еди се издаде. В началото се правеше, че не знае, обаче последните реплики бяха... Да, си го, то цялата му тирада беше такова. Да, знам, че сега остава да го извада. Смисъл, толкова арогантен беше. Той много обича да е арогантен. Много обича да е този човек. Да е, има късмет, че албанец и най-вероятно ще спечели. Иначе... Защо не спечели? Ако не беше албанец, ще да е изгърмял отдавна. Значи, Едис е, както ти казах и тук преди започвам да снимаме, Едис в този наш сарвайер е един вид Ръсъл Хант, за който е гледал американски и знае. Нали, далече от нивото на игра на истинския Ръсъл Хант, но на фона на нашата версия. Да, на фона на нашия целият сарвайер, който е далеч от американския, то е точно този тип персонаж, който е открития, арогантен злодей, който прави добри ходове, но всъщност накрая ако стигне, защото Ръсъл Хант, който не знае, той два пъти подред стига до финал и двата пъти губи. Нищо, че един от основните е заслужили да е, да е на финал той и другите хора. Защото много ги обижда, докато ги разкарва. Да, той е нагъл. Да, нагло ги разкарваше. Има да. И се държи като... Освен това, флипваше на хора, на мацки и на жени, които му вярваха безусловно и те няма как после да гласуват за него. Той ги предаваше отвратително, като Микаело, как се казваше, от злодеите. Може и да не е Микаело. Помня, имаше една горката рева там. Те бяха Парвати, тя и той. Бяха... Даниел. Да, Даниел, точно така. Те бяха бахти ядрото и той по едно време му скимна, че трябва да я разкара.
Да, просто му скимна тогава и много подвратителен начин го направи. Не му харесваше, че Парва ти е много близка с нея. Да, съответно, съответно няма как после да вземе гласовете, колкото и яки ходове да е направил. Да, той Едис много ми прилича на него и емоционално даже влага някакви неща, които не е хубаво. Ако наистина си добър злодей, ако си наистина добър злодей, трябва да успяваш да премахнеш емоционалното стратегически правилното. Да, на Ръсъл слабото място му беше комплекса, че той се комплексираше, ако някой нещо напротив му говориш или не го уважава или нещо такова, и той веднага това се го набиваш като... Или му каже нещо, че един вид ще гласувам за теб или нещо такова, това за него беше ти играеш също. Краля е, сега ще го получиш. Само, че си Едис има едно малко разминаване с Ръсъл и той Едис, имам чувство, че само са прави на такъв и малко повече куткодяка, отколкото ще направи някой хлъзгав ход. В началото мислех, че Едис ще ги предава постоянно. Ще флипва където иска. Дали, нали, даже последния или предпоследния обзор го бях казал, че ако на благо коалицията е по-силна, ще флипни в другата. Сега обаче почвам да подозирам, че Едис ще е един от малкото, дето няма да флипни нито един път. Няма да предаде неговите си хора. Само ще коткодяка и ще говори тия дичата. Но няма да го направи. Тоест, той няма да предаде Павката. Има голям шанс да ни предаде и Цецо и Ермина. А ти това всъщност е ядрото, нали? Геновева е петото звено, Данаил изобщо не го обрезваш. Той си ги брои за петичка и той самия си ги каза, ние сме петичка, даже други Геновева я включва в тази петица. Еми, значи, ако включва Геновева, наистина и нея няма да я предаде до края. Тоест, той няма да направи някакъв такъв... Тук въпросът е всъщност изгодно ли му е да ги предаде? Защото той, ако се вижда в момента, че той играе най-добрата игра в тази петица... Да, изгодно му е. И ще кажа кой. Задължително трябва да предаде Павката. Да, ние като зрители го виждаме това. Въпросът е, че той на самия остров може да се вижда, че неговата игра е по-добра от тази на Павката. И накрая на самия файнал съвет той ще казва, ето да речем, че са той, Павката и Геновева. Или Ермина. Или Цето. Който е, няма значение. Според мен, ако това му е в главата и той ще използва... Ще използва назора на злодейското такова смисъл. Айде да помислим дали е така обаче. Не, аз опитам да ти кажа какво му е в главата, не какво наистина ще стане. Защото ние имаме много повече инфо, като гледаме... Разбирам те заради инфото. Ние виждаме Павката колко добре играе. Точно така, да. Но той ако не го вижда, това ще си каже, аз тук бях краля на това, аз правих всичките ходове основно, в смисъл те са тук заради мен. Задължение да го вижда по този начин. Сега ще кажа що. Въпреки, че не вижда на Павката синхроните и ние, което виждаме, той трябва да вижда, че Павката печели един след друг игрите за имунитет, което знаем, че в нашия Survivor е страшно важен изстрелващ ход нагоре. А те са им важни. В момента те нарочно взимат игрите за имунитет, за да не ги вземе друг. Павката го кажа на синхрон. А и най-вероятно ще имаш при Хикс с определянето кой да точно загуби. И Павката даже не го кажа на синхрон. Той го каза пред всички, когато го спечели, което също беше слабо, защото въпреки, че благо беше, нали, ходещ труп, Павката все пак го каза пред всички, вика, не е важно да го взема, защото аз да съм спокоен, аз съм сейф, нали, той го пита Ваня Джиферович, а вика, важно е да не го вземе друг, а те кои са гониха последните трима? Те бяха, тримата футболисти бяха Цецо, Павката, Ермина и Благо. Той вика, не е важно да го взема, аз важно да не го вземе друг. От неговата коалиция Цецо, Ермина, Павката и Благо, кой не е важно да го вземе? Кой е важно да го вземе? Да, те на финал на края бяха и той срещу Благо. Да, затова казвам, че той направо директно си кай, не трябваше Благо да го взема, защото днеска ще го номинираме него. Те всички там знаеха, че е Благо. Жана го обясняваш, ох, не молите да съвета да е веднага. Знам, че знаеха. Просто искам да кажа, че го казва и той е арогантно директно пред Благо. Смисъл, може да запази някаква дипломация, ако иска. За мен не е арогантно случай. Даже за мен това е много як ход. Защото Павката, бидейки един мега социален играч, защото той е мега социален, той е най-харесвани от всички хора там. Това ще е второто, сега ще го кажа. Той не лъже. Мисля, технически за пред другите нещо, което всички знаят, и той не го казва директно и гадно, нали, аз как го спреш, да не е Благо, защото го изгоним. Той го казва, нали, за да не е някой друг, но такова завуалирано, но технически не лъже, не се опитва да лъже пред камера или другите хора безмислено. И така другите хора ще продължат повече да му вярват. Вика, Павката вижда какъв е честен, добрича, казва си нещата. Направо си казва, че ще го номинират за Благо. Да. Добре, второто нещо, което е много важно. Той е социален и това Едис не може да не го вижда. Павката държи чефо. В смисъл,
Чефо ни говори с Едис. Всичко, което те знаят за Чефо и за другите е от Павката. Значи Едис трябва му светва лампата, че Павката има хора, които му имат голямо доверие. Които най-вероятно, ако отидат на съвет, ще гласуват за Павката, а не за Едис. А, на в журито, ако отидат, ще гласуват за Павката, а не за Едис. Да, но Чефо беше изгонен. Тук пък го има и другото. Аз ако съм Едис, мога си мисля, виж сега, той Павката му се прави на приятел, обаче после пък гласуваме с него, той ще чувства предаден от Павката. И напълно. Пак обаче продължава с Павката да говори Едис, Чефо. В смисъл, в последния епизод Чефо пак говори на Булкин, че Павката е много готин и му има доверие. Да, пак продължава така, да говори с него. Но пак това не е разговор пред Едис, в смисъл може Едис да се опитва да го вижда по този начин. Да, да. Разбирам, наистина... Ти ми го подказа това, че най-вероятно аз ако бях на място на Едис, може и аз да не го виждам Павката така, да му вярвам и да искам да отида с него на финал. И да, ако бяхме в Игрен Воли, щях да искам да отида с него на финал, но в този случай в Survivor не трябва да искам да отида с него. Според в смисъл трябва да просто да искам да си фърля наградата. Да, това е проблема. Мен също, но на място не е винаги така и освен да го пита. А може пък и да изследя, па да няма против да загуби от него. Да, няма против да близки, загуби от него накрая. Павката да вземе наградата, да. Защото Павката, той ми беше третия от самото начало, които говоря като тотални фаворити, Благо, Булкин и Павката. Павката вече за мен е най-голямо страшилище в Survivor. За мен. Отначало мен много ми бледнеше, даже ми беше един от тия играчи, викам, ако го няма, никой не има да разбере, че го няма от зрителите. Мисля, супер блед ми беше и на игри не беше интересен, не се показваше, обаче колкото повече се показва. Точно, че той спазва едни правила, които даже ги бях писал в трактата му. В смисъл, първите седмици просто стой под радара. Няма нужда в началото. Има време да си направиш всичко. За да можеш да не си първия на мишената. Защото от самото начало, ако си на мишената, няма как да издържиш 90 дела си, някой ще отстреля някъде. Да, пай те бях с SMS от начало, то си друг тип игра и всичко. Той тогава, ако беше отшил, може на такова може да загуби. Те бяха положителни SMS-и, той като... Срещу Мария, срещу Левски, срещу... Срещу Мария губиш 100%, срещу Мария, знам кой ще спече. Да, срещу Левски щеш да загуби, да. Да, Павката много израства и... Много. Павката е мега фаворит. Играч. Мега фаворит е, много опасен, ако не го вижда това, добере ли са до финала. А това е масич шансове в момента, както е тръгнало. Да, и сега ще вметна още нещо, което съм го написал, което е много яко. Знаеш какво ми направи впечатление, че този Survivor има плюс пред всички останали Survivor-и? Да, това, че на острова на изкушението им позволява... Острова на изкушение. Чакай, какви ни говоря? Той ерген ми е размътил от всякъде главата. Извинявам се. Но острова на изкуплението, или там къвто и да е остров, Учелик. Им дават да гледат битките на другите. Това е мега важно. Че им дават да гледат битките, защото ако ти си там на този остров и спечелиш 10 битки като Занев, ма никой не ги гледа, после никой не го бръсне за това, че си бахти героя. Само зрителите. И няма как да спечелиш уважението им на гласуването. Те ще кажат, ние го знаем много добре това правило. Да, окей, ти си мега бист, нали, мега тако. Да, обаче си да ти си... Да, ние сме стратези, ние си направихме ходовете и ти просто ги отстраняваше. И когато не го виждаш, го казваш това. И не му даваш наградата. Обаче, когато го виждаш, знаеш, че ставаш като зрител, като на зрителите. И сега си представи Благо, как, примерно казвам, Благо как отстранява всичките на този остров, ама те го виждат това. После ще им е много трудно. Смисъл, те някои от тях ще се възхитат. Да не е Благо, да е Станиля. Станиля печели всичките битки, те ще се възхитат тотално, те ще кажат тотален герой е това. Няма значение какви ходове са направили. Смисъл, то ще има, но ще на кантар вече нещата ще са много изравни. И се чуят дали да дадат на Станиля, която се е видяли лично как е отстранила 10 човека, или на яките ходове на Едис, дори и на Павката. И тогава ще стане много интересно. Смисъл, това е голям плюс, че им дават да гледат. Да, те това са най-яките финали, също като се замисля. Там, дето сблъскваш стратегическия топ срещу физическия топ. Да, и докато физическия на един остров не е незабележим и зато и никой не му дава кредит, то много често се дава това физически, ако си сам сред тях, сред вълците. И ти винаги взимаш... В предния Survivor също го гледаха обаче, макар че не всички. Там избираха по един представител от племе, подскът бяха едно племе, двама човека отиваха и си помниш, гледах кадрите отзад. Боло си говориш през цялото време и плетеше интриги, докато
те са бият. Тя изобщо не поглеждаше битката. Еми, те това го ползваха. Те го ползваха чисто да, тактически. Да, това имам предвид, че те... никой после не разказваше, беше епично, не ги интересуваше защо кой как се отстраня. Да, там просто не ги интересува, защото бях такъв тип каст събрани, които не ги интересуват това нещо. Но интересно, аз се сещам два такива сезона. Един български, един американски, в който българския челлендж търсилище Тузанев загубил стратегическия мастермайнд Ваня на финал. И... да, ама чакай... да, не, ама... говоря за самите финалисти. Другия американския, в който челлендж търсилище Ози загуби от Юл стратегическия мастермайнд на финал. Така че ще е интересно, ако сега наистина имаме, се получи нов Занев на този остров, след като всички са го гледали, какво ти казваш, дали пък ще успее да победи едно такова наистина стратегически супер и социален играч, машина като павката. Ама Ози спе да загуби заради друго. Ози загуби, защото беше арогантен. Той, това му беше първия сървайвър. Той първия сървайвър стигна до финала, нали? Той беше много арогантен и те му се дразниха. Беше им като някакъв тъп мексиканец, който ги дразни. Нищо, че е много добър. Но помниш ли? В другите сезони беше още по-арогантен. Искам да кажа, помниш ли, че ако беше смирен, може би Challenge Beast щеш да победи тогава в него. В смисъл, те го дразниха, аз помня синхрони, в които те казаха, че не могат да го понасят той лапе. Надуто. Така. Пак имаше доста. Да. Мисля, че там беше много близко, както и българско. Да, близко беше и той Ози винаги печелеше пък наградата на публиката, което там в щатите беше готвен. То беше или 100 000 или някакви коли, нещо раздава. Доста беше. Тъй, че той взе някакъв пай от Survivor. Не е баш. Да, те там имат хонорари, бе. Той не е бил зле. Не се присне. Освен това е хонорари му. Да, зависимо с колко дни си прекарал от Survivor, ти получаваш на всеки ден. Имаш някаква си сумичка. Да, просто казвам, че град на публиката, мисля, че Джеф много пъти е казал, че 100 хиляди. Беше от начало в тия първите, беше 100, освен All Stars им, където си беше цял милион. Да. Рупърт взе цял милион. Рупърт взе цял милион, да. Добре, връщаме се. Американско, че тук много малко хора го знаят. Точно това е. Стани ли или благо, стигнат ли до финала, също ще бъдат евентуални победители. Така, винаги, като има остро, бе, да. Да. Това е фундаменталното, което не знам без дескът ли са го решили, но това е плюс, който не знам дали са видяли. Че гледат ли как някой става герой на този остров, могат да му дадат гласове. Те според мен с друга идея са го направили. Аз това така, че те не са подозирали всъщност какъв плюс са отворили тук на острова. За мен цялата идея е за... Според тяхната идея. Да. Спекулираме, че ще просто самото напускане. Защото някой като напуска и те винаги става едно такова по-съзливо, по-драматично, като има други хора, с които да се помири, да се издобри нещо такова и изглежда по-яко за зрителите. Това е, според мен. Това мисля, че са търсили като ефект такова, но това се получава като вторичен ефект, който пък може да е по-важен от основния, който те са мислили. Да. Така, добре. Почваме ли по... Почваме, давай. Къде и как започна? Острова на изгнанника, двама човека се връщат, а не един. За мен е много хубав плюс. Да, макар че аз не знам сега как ще ги гон, защото те са 100 милиона хора още в играта, па то трябва да свършва някъде около 15 май, по мои сметки, 15-20. А те също знаят човека. Не знам защо така са го решили. Най-вероятно са си направили разделката, кой кога да отпада. Но това беше малко изненадващо. Може какво случва самата игра? Може да отпадат по двама човека вече. Би трябвало. Аз така го смятам, да. Защото само така ще се получи. Един в понеделнишката серия, един в вторник. Ама той така е редно, защото когато пратят един сега на острова директно, те веднага трябва да се бият. Във всяка серия трябва да има вече трябва да има по двама отпадане битка, на седмица. Да, по двама на седмица. И накрая на топ 6, може би, игрите за финал. Да. Да, точно така би трябва да е. Ако ми го влачат, те няма как да го влачат. Те ще елиминират, ще гласуват за двама. В един епизод за един и в другия за един. Стават 4. А те искат според мен да държат по трима винаги на острова и двама да продължават. Значи, което е още по-готвено за нас. Да. Ще има битка винаги финална и на всеки епизод. Па може някакъв контент от острова да има, защото когато един човек като цяло контент няма, освен ако не е Николай Мартинов. То затова и публиката много често не уважава много хората на острова, освен ако те не направят бати серията от победи. Защото ти не ги гледаш. Ти ги гледаш как по 2-3 кадъра, как само седат и... Уважават си ги. Аз като замисля, най-големите герои, деца, топ герои, винаги са били от островите. Почна се с Дренски. Отстранявали доста хора. Ники Мартинов, това ти казвам, Занев. Аз това казах, освен ако ни отстраняват много.
В смисъл... Има игри на волята, Марто, колко хора отстрани? Ми отстрани си трима, отстрани Симеон. А после още един-двама, не помня. Но той също стана с първи герой. Да. Да, от ЕВР. По-хубаво е да има повече хора, съгласен съм, да, но има някакъв контент от остров. Да не покажат само Блао как се моля или някакви такива глупости. Си с покарата станили, ще е най-добре, ама не виждам как ще е. Та, играта. Играта беше забавна. Това ето аз викам, тя сега ще е по-пъргава, че има предимство, че е по-пъргава. Да. Бъркило, сразу всичко, каквото може на пъргавата част. Голям душанко е, макар че аз напоследък почвам да го харесвам чефата от играчите, които върши някаква сървайвърска работа. Ами ще го харесваш ми, той е новия Неделчо Богданов. Ечко, бързо го нареди пъзва. Да, отиде последна на пъзва и го нареди на... Да, да, бързо го нареди. Но сладък беше как взигаше ръци. Готов съм, готов съм. Да, и после с факвата той направи да можеш да повярва, той беше някакъв шок. Смисъл, е така държеш факвата, е така гледаш. Още не може да повярва, че е спечелил и ще се върна в игра. Да, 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 да. А другите се мъчат там да редат. Тук стане ли имаше страшен плюс между очи в средата? И може просто да, да поглежда в неговото такова. Божана трябва да ще дърпа да гледа и да се връща на него. Да, Божана пък имаше минус, че не си беше видяла едното парче долу и може би това наистина и попрече. И колко ще ви попречи? Смисъл, те другите не беха на място. Разбирам другите да ги нареди, па едно да е липсва и да каже, ей, не мога го нареда заради това. Ама... Абе, пречи, пречи, защото тя се опитва, ако е някакво средно и тя се опитва без него да е и все ни излиза картината и ги върти постоянно и се чуди да, откъде идва. Да, прав си, може и това да е да. Причината. Не знам, бяха много зле двете момичета на пъза, което няма какво да кажем, но Божана отпада, което аз съжалявам. И аз, между другото, за шоуто не трябваше Божана да отпада. Точно, Божана ще е много забавна в едно такова обединено племе. И къде точно тя също ще е от средната коалиция. Да, 100% ще е от средната коалиция. Тя наистина е душичка. Наистина е душичка и зад тая ранима хубава душа се крие той нещо, което тя се опитва да показва, че не е интересува нищо. Другото, което мога да кажа, Божана, грабни разбира Survivor, обаче разбира от шоу. Това го разбира. Да, но от Survivor не разбира душичката. Постоянно си мислиш, че прави най-добрите ходове. Най-това. А тя всъщност постоянно ги дразнише и ги караше да я махнат по-бързо и по-бързо. Да, тя направи една голяма грешка там с популистското гласуване и от тогава вече... От тогава и тръгна. Тогава и тръгна само надолу. Еми, то е едно от колело на каруцата са угъла и... Да. Да. И... стигна до там, че всъщност тя е последният човек, който не е жуч. Ама тя пак, между другото, тази грешка, която тогава я отчетахме на чист популизъм, всъщност в тази грешка пак имаш сърце. На нея ни даде сърцето да избере Снежана пред Татяна. Не, дали така е било, или просто го е направил заради SMS-ите, няма как да знаем. Защото тогава беше тогава го дадахме само на това. Да. Като нищо може да е само това. Тя с Снежана тогава много се кълвеше. Помни как се yeah. Тя Снежана и дадеш някакви съвети. Абе Снежана, аз мисля, че много е... Освен това, момичетата много лесно и бързо сменят това палачинката, дали са приятелки или не. Те бързо го правят това. Да, и си мисля, че Снежана е тегъв човек, с който живееш в един лагер. Въпреки, че само от телевизията, това, което ние гледаме, мен не ми изглежда така. И на мен не ми изглежда, бе. Обаче... Има... Единственото обяснение е червената коалиция толкова наистина с кеф да гласува за нея, което е стратегически малумно и те няма как да не го виждат, че сте трябва наистина да гледат само за един-два съвета напред, за да не виждат, че това няма никога да. Само това ми го дава. Просто да. Толкова не могат, толкова ги дразни, че те не могат да си го преглътнат дори за малко да играят с нея. Това си го казахме преди да почнем. Единствения начин просто... Толкова зле да се представи вчерашния съвет, в смисъл да не стане както трябва, е омразата им към Снежана, която ние не виждаме. Ние зрителите чак толкова не виждаме. Да. Аз горе-долу си я представям, да. В смисъл тя има едно такова говорене, не с уважение, с тази дипломация мазна. Да, а тя е джаст проста. Абе, какво бе сега е си какво? Примерно казва го това, без да влака емоция в него. Хората обаче се обиждат от среща, на ние ни покадали се обиждат. И може би оттам, ма не знам.
Да, ако живееш дълго време с нея, би трябвало да си наясно, че това е начин на общуване и да не се обижиш. Не можем да оправдаваме другите или не, защото ние не сме там и не знаем всъщност тя в действителност какво е. Да, друго е да живееш с друго и да виждаш един човек за малко, друго е да живееш с него. Това е въпреки всичко, Снежана също ми е от героите, които искам да останат. Тя също ми е от топ 5 моите, които съм си направил. Така. Тино ми отпадна от петицата, много ме хлъзгав, нема Кеви вече. Не, базикам се, Кеви има много добър и достойни играч, обаче трябваше според мен и той да си, и той да помага на тяхната междинна коалиция. Ама той е знаел според мен. Той чисто и просто е бил тотално наясно какво се случва в другия лагер. Не знам кой му е казал от другия лагер. Казват му, Тино играе, тъче на 10 стана и той. От 9 човека 10 стана тече той. В смисъл... Значи ти ако знаеш какво ще се случи, ако знаеш го съвета как се разпредели на този съвет и че да. Ти ако се вържеш към средната коалиция, която е в малцинство, всъщност пак си слагаш номер за гонене, би било купово да гласуваш тях, вместо да дадеш празен глас срещу Букин, който така или иначе сините го имат предвид за гонене. Защото той беше на пангара преди да Снежана и такова. Да, окей, но празният глас обикновено е уж неземане на решение, но всъщност той е вземане на решение. Ти да ни помогнеш на твоите хора. Той нали е официално в коалиция. Може междинно. И да е, обаче той официално си гледа собствения задник. Да, ние знаем официално той какво си гледа, затова казвам, че той е мега хлъзгав. Но той там официално им е казал, че е в междинната коалиция. На Станиля, защото са безбожни приятели, нали така беше. Нали бяха реванки, бяха не знам си какво. Тя Станиля се върна, той не му е повярва, че пак ще е с Станиля. И за отрицателно време Станиля си отиде. И голям до голяма част, той пак също показа, че не иска да я подкрепи. Давайки гласа на Булкин. Да, ама то не баш не иска. Ти ако знаеш, че този глас също ще ти навреди на теб, а няма помогне с нищо. Колко повече да ти навреди първо на тебе? Навреди, той ли веднага след това на пангара? Ами може и да е, защото те ако решат да чистят средната коалиция. Но, нали предира той за чест и достоинство? Нали? Той е от играчите, които често това му е в репертуара. Ама, значи тебе това сме го обсъждали пределно ясно, че той знае как се играе тази игра. Това го използва чисто и просто за да се опитва да счупи на коалиция. И да се хареса на публиката. Да, това няма да го забравя никога да го казвам. Да. И един вид да някакси да успее да пречупи чала коалицията, която го беше нарочил и да се хареса на публика, стана герой. Виж, обаче човека много добре разбира как се играе. Знаеш ми мнението. Аз съм много да разбираш как това и да правиш каквото си искаш. Зато и повече уважавам Медис с глупостите му, които говори, отколкото Тино. Знаеш ми мнението. Тино, ако говори на нас, публиката, изобщо му е бъд Станиля и никой не ме интересува. Аз просто тук ще оцелея и затова давам на Booking глас. Много добре ми знаеш винаги мнението какво е. Ако той е честен към нас, това, което той вътре си го мисли, ние го виждаме двамата с тебе. Ние знаем, че той прави хлъзгав ход. Ами той може да го каже в следващия епизод. Ами да, тогава да му обясня ето защо е гласувал за Булкин. Обаче аз ще ти напомня, ще си го пинна това сега и на следващия епизод, ако няма такъв синхрон, ще го напомня. Защото може и да изрязам, за мен е Тино. Е, сега пък изведнъж е изрязан. Добре, може? ще пиша на Ваня Дживеров, да питам дали има изрязан синхрон, в който Тино казва, аз умишлено дадах на Булкин да гласа, за да мога да си спаса задника. Не ме интересува Станиля. Да? Защото той друго ни казва през цялото време и говори от време на време за достоинство и за това. Няма да повтарам три пъти едно и също. Как ти иде? Аз тук съм записал много забавно за него, защото точно след острова имаше един негов синхрон. Този синхрон точно беше, знам кой. Дай, кажи. Не, обясняваше им за тяхната игра с Станиля, с там мемори и глупостите с памета. И викам, записал съм го. Той е толкова добър оратор, че дори в преписването намери нещо поетично. Да. Че един вид си помагали един на друг. Единственото, което му даваха като синхрон, аз за друг синхрон мислех, че ще кажеш. Единственото, което му даваха като за синхрон е, че той по едно време почна пак с неговия начин на говорене, така поетичен, дето казваш, да казва, че тази тяхна средна времена коалиция е толкова от стереопор направена, че няма да издържи. Това пак беше негов... негови думи. Обаче, защо не издържа Тино тази коалиция? Защото трима от коалицията гласуват както трябва, един гласува за Булкин. Не, затова, защото този глас нямаше има никаква разлика. Съгласен съм, обаче не по този начин... Не издържа, защото Снежана явно е антипатичен човек. Ама не, нямаше да има никаква разлика. Никаква разлика. Той не стана един път да уговаря също Булкин. Чакай малко, трима от коалицията се борят.
четвъртия седи нарочно, за да се харесва на всички. Тука, Снежана, Станилия и Чефо. Как да знаеш, защото тук може да ги правят и неща зад брат, камера. Не, точно пък за Тино тоя път съм сигурен, че нищо не е направил. Само лежеше. Съмняваме. Само лежеше и се харесваше и на Сини, на Булкин и на неговата си коалиция. Тино в момента играе най-хлъзгавата роля. Всички да го харесват. Той даже няма да каже на другите, че е в коалиция с тези. Той имаше много кадри, дет само лежеше и даже не казва нищо. Чеф се опитва да им говори, Тино мълчи нарочно, не казва да, така или не, не е така. Другите казват, да не е оттам нещо беше казал. Не, или Булкин, не помня кои бяха тримата. Тино мълчеше. Аз съм сигурен, че Тино си има приказка с някой, не знам с Павката ли, не знам с кой. Също с някой от сините. Затова той си плете. Той се плете, даже той с чалга коалицията. С чалга коалицията, с средната и при сините има някой. А другите трима се бориха неистово и даже аз, Чефо, ти кажам, от Покемон ми се изстреля до космоса с последния епизод. Той направи за мене най-яките неща. Само, че ги прави малко пак. Не още по най-правилния начин. Да, малко да. Наивно. Иначе негова беше тоталната инициатива. Той първи тръгна и с такъв як хъс му се играе и го направи, че ева как аз направо. Аз нали ти писах по време на епизода? Викам, епизода избухва направо. И то всичко тръгна от, викам, всичко тръгна от това покемон. Мисля, пак не му се получи на гуркички. Еми, пак не му се получи заради Тино и заради Булкин. Бе, не заради Тино. Аз съм сигурен, че ако те имаха, ако бяха си определили да имат не 4, примерно Светло и Китаеца бяха към тях и знаеха, че те имат 6 гласа, аз съм сигурен, че Тино нямаше да гласува за Булкин. Чакай, Китаеца, дали аз за това ти казвам заради Булкин и заради Тино. Не, аз това ти казвам, че Тино, ако знаеше, че те имат нужната бройка в средната коалиция, той нямаше да се извърти да. За това пак казвам заради Булкин и Тино. Първо Булкин трябваше да бъде с тях и те да знаят и тогава и Тино щеш да бъде с тях. Светло е някакъв, който, често си казвам, аз не мога повярвам, че то пак флипна. Към той сините. Е като тези тура. Той ми е тотално... Как го метнеш, не знаеш на коя страна ще пазва. Тотално зле. Коция, кефиш, мама, брат ти прави глупости. А пак ти, кой? Данаил, ле? Да. Чакай малко, е Данаил не може да се понася с Снежана, бе. Да, обаче пък голяма партия с Чефо, те дори спът на едно легло са от тия новите млега. Човека, той... Той е потенциален глас, нищо, че не може да спънаш. Той, кой е добър играч, той осъзнава, че той не е в синята коалиция, а не е в червената коалиция. Значи, тук не можеш, тук някак си хем и ти да правиш чувства, обаче не може да вникнеш на моя покемон в главата. Снежана го побърква. Тя го побърква, това трябва да го разбереш. Данаил е един от хората, който трябва да го забравиш, че той ще флипне. Той при него не е флипване. То това флипване? Той не е в никоя коалиция. Той не е в петорката ти на сините, той не е в червените. Ти лут ли си? Защо го говориш сега това? Ако те не го приемат като от неговата коалиция, окей, но той си приема от коалицията на сините. Ами що, той е слаб играч. Чакай, ама защо казваш не? Ами защото не е, той е някаква плаваща шестица. Той не е флипвал никога. Моля но се, не е в никоя коалиция. Никой не го приема за някаква сериозна част от неговата коалиция. Това, че те не го приемат, не означава... Ама, то, е чакай да се изкажа. Това, че те не го приемат, не означава, че той не си представя... Той се е заклил един път в тях. Казвам, той е слаб играч. Защото ако той осъзнае, че не е в никоя една коалиция, ще си преглътне малко личните чувства към случая Снежана за 1-2 съвета, ще отслаби другата коалиция и после ще си изгони Снежана, след като има малко, достатъчно хора да е чакай да малко, това вече е флипване. А какво това е правилният ход? За Данаил? Да. Не. Той не е в никоя коалиция в момента. Той е наистина не, сам. Не, Данаил е в шестицата. Те няма шестица, те са петица. Винаги, когато се говори, там е петицата, за, плюс някакви хора, да ти трябва за момента. За него ще... Нали при малко ти каза, че Павката не мога да го видим в това? Ти по същия начин не се вижда... Той не може да види, че не е в шестицата. Ние го виждаме. Ами да, слаб играч е, това казвам. Не, човек. Добре, заблуден играч, заблудили са го правил. Ами да, защото те имаха много разговори, в които той им каза, че никога няма ги предаде и той е с тях. Той са... Гледахме ги тези сценки, добре, човек. Това беше да си спаси задника да не е на пангара в синьото племе. Да, ама той тогава ще е с тях. Ти не знам, смисъл той един път... Не, ма сменяш се това, че ти си казал, аз съм с вас значи... и в момента дойда на следващия момент, в който аз не съм към вас и вие не ме приемате за част от вас. Значи много си интересен, сменяш се. Тук преди малко похвалих Едиш, че ако ни смени, ако ни флипне Евала на него, обаче пък да не е Евала, ако ама флипне. Ама ти го похваля, ама също така кажа, че ще загуби финала. Виж сега, аз се опитвам да гледам все пак от насеки в главата. За мене, ако Иван Булкин... В смисъл, ето, Светло току-що го насрахме, че флипна. Значи, за мене, ако Булкин и Татяна
Защото Светло не искам да го бъра в тази тройка. Светло прави грешното решение. Той флипва, да, за да се постави себе си в по-лоша позиция. Така че аз за точно това го насирам. Точно за това говоря, че Данаил не прави грешното. Ами Данаил ще... Не, Данаил ще го направи, ако флипне. Не. Човек, Данаил, аз го бъра към шестицата. Шестицата ще го държи за глас, докато ни изчисти всичко друго. Аз дори не съм сигурен, че то е номер 6. При тях номер 6 е плаващо. Те имат 5 и хора, които да ползват, когато им и трябва. И кой мислиш, че вземат за номер 6? Айде тогава топитам. Всеки може да вземат Мария, защото някак си тя се е сдобрила повече с Цецо и Сермина, с които беше близка. Може да си вземат... Може да вземат Светло с идеята, че той е слабак горе-долу на повечето игри на финал. Няма никакъв шанс да спечели. Ако вземат Мария... Може да вземат Тимо, защото е добър оратор. Единствено Мария могат да вземат. Светло няма го вземат, Татяна няма да я вземат. Другите тотално няма да вземат. Булкин им е много опасна мишена и те скоро да, ще го разкарат. Да, Булкин е опасна мишена. Аз зато и казвам, че Булкин направи най-тъпия ход. Булкин е до три съвета, е той. Не знам, как си мисли. Булкин имаше тоталния шанс и заедно с Тино, защото Татяна върви с Булкин. Той е следващия войник след Благо. Тъй, че Булкин имаше тоталния шанс да промени играта заедно с Тино. Направо аз човек, ни каквото и да говорим, пак стигаме до този финален етап. Давай да си караме подред. Нямам нищо, няма да. Лошо така, като сме го попанали. Да, защото направо ти казва, мале... Но китаеца за мен беше голяма глупост. Как ще да отиде той на острова направо... Да, те е интересно как... Много майски ефичи избраха Цецо. Говориха през цялото време за Едис и избраха Цецо. Тук пак също може и да са се чули за някакъв идол, за някакво предимство, за нещо такова, защото... Защо не че го правят? Защо избраха Цецо ли? Не, защо ще говорят, че е друго. Аз разбирам, що е Цецо. Цецо като физически бисте, по-добре да се изгони. По-добре да изгони Цецо и павката, отколкото Едис. Да, абсолютно съм съгласен. Идеята, че те преди това... публично, да. Т.е. публично пред нас говориха за Едис, а после се насочи към Цецо, без два, да се покажа. Два варианта има. Единият е, че ти викаш, че може да се преснява да има скрито ли? Не мисля. По-скоро единият вариант е, че емоционално се го говориха. Това, аз направих същото в Игри на волята. Когато аз отпаднах на край на Андрей и на Елизабет, отидах веднага им казах, тая вечер гласуваме за Мони, махаме Мони, нали, да се изправи срещу мен, и отидах и почнах да ги филмирам с Тими. Обаче реално, когато ми мина емоцията, когато мина не стигнах до вечерта, най-разумното беше да дръпна горилата, а не Мони. Имам чувството, че може емоционално да се иска Едис. Ти го каза на камери? Ти обясни твоя ход. Да, обаче той стана в последствие, защото синхрона беше много по-късно. Аз вече помислих, че емоционално искаме Мони, защото най-надразни. Както Едис ги дразни, Мони трябва да го махнем. Той е страшилището, което пречи. Обаче после си викаме, трябва да махнем някой по-удобен за махане. И може те в начало да скали Едис, защото той е главата. Те нали го броят за главата, но реално после да са си говорили, си помислили, абе, не е ли по-добре да махнем един, който постоянно взима, или поне на финалите винаги на това, за индивидуален имунитет. Ние не видехме нищо от това. Обаче аз тук имам две други. Да, кажи. Първата е, че наистина са се притеснявали, че може да има някакво предимство, защото в първия съвет, от двата епизода, това се случи във втория съвет, в първия съвет, имаше един глас повече. Да. На Чефо два тази гласа. Да, ама това е само от тях. А обаче те не го знаеха. Мисля, освен хората, на които Чефо каза, че има два гласа, които са неговата сварочка. Е, това бяха точно те. Но, не, да, Снежана, обаче... Снежана, Станиля и Тино. Да, ама червените не го знаят. Мисля, една част от хората не знаят... И... Не, чак. Да. Една част от хората не знаят за този втори глас, къде се появява. Да. И те хочат да правят спекулации, че в играта може да има и други скрити неща. Мисля, както не всички знаят за втория глас, може не всички да знаят за някой друг имунитет. Еба да, ма чакай, виж, той има ясна логика, защо Чефо има два гласа и те го знаят. Не, страни, не, и има, го знаят. Има обаче, когато си на място, изведнъж на един съвет се появява нещо, което ти не си знаеш, че съществува в играта. Да, какво може да даде нещо скрито, което да не го знаят? Тия хора не са гледали на Survivor. Мисля, просто при тях се появява нещо скрито, за което те не са знали. И те тогава изобщо им влиза в главата, че тук може в нашата игра да съществуват вече в този втора фаза, да съществуват скрити неща, следователно доста по-сейф ще сме, ако те не знаят наистина кой ще гоним. Това е единия вариант. Да. И втория вариант е да не вярват на някой човек от екипа. Защото това много често играе роля в това ти какво казваш пред камера и такова. Аха, да. И това го имаш, защото и аз го направих. Това точно с горилото това го направих. И в Survivor, и в Игри на волята съм го правил. Добре, ама да, може... Е, това ми е много по-вероятно да си мисля, че има нещо допълнително скрито. Ама знаеш какво ми хрумна? Да не би Тино да е казал на сините, че е намерен? Може.
Някой най-вероятно е казал или да. Технически са разбрали. Да, от, не, не, Тино, аз съм сигурен, че играе зад камери, а, зад това. А Чефо, аз за мен Чефо не, е фаворит за разказване, защото той има ли нещо специално, той иска да го разкаже. Съгласен съм, че има най-голям шанс Чефо да го каже, но въпросът е този път, Чефо много се е хванал да прецакат някои от сините. И точно този път е много малък шанс Чефо на някои от сините да каже за имунитета. Аз първо на Букин е казал. С идеята да дръпне Букин към тях, дали да се покаже, че сме по-силни, имаме планове, нещо такова. Обаче, и Букин той се оказа, че и прокари вена. Обаче, ако Чефо го е казал, а ако Станиля все пак тя си го е намерила и тя е казала на Тино, защото те са най-дупе игащи, много емоционално свързани и има голям шанс Станиля да е казала на Тино, да. Може оттам да е стеко. Е, ман, тук зависи дали Тино ще каже. Да, той... Букин ще каже всъщност веднага. Букин веднага, да. Той се показа, в смисъл, да. Той си разказа да. Каквото знаеш. Да. Букин също... Ако Сидова е било друг път, когато са му го казали без камера нещо, кога ще се е получило същото, като клюкарането му за това, за кой ще гласуват. Просто за Идола в други кадри, които не са успели да ги снимат. Да. Така че това ми изглежда най-логично. Не мисля, че е Тино, защото не ми изглежда да е логично на Тино, защото Тино би трябвало да разбира, че най-добрият път за него е средната коалиция да е успешна. И... Е, тя вече докато... не. Да, тя вече свърши. Не е, но в онзи момент още има шанс тя да е успешна с въпрос на Идол и той надали директно ще компрометира шанса на тази коалиция. Последствие вече той като вижда, че тя няма да е успешна и той вече почва да гледа собствения гъси, затова си сменя гласа с идеята да не е той следващ на пангар. Така го виждам аз неговите действия в този епизод. Чакай са. Имам синхрон на Едис, който пак обяснява колко емоционално превързане към петицата. Вика, тя мога да стане обаче и осмица и десетка. Вика, мале. Как ще коментираш да... Как ще контролираш ти коалиция от десетка? Макар че те пак са толкова зле там. Те наистина толкова никой не играе и не ги вижда тия неща, че те, тая малката синя петица... Като нищо може да се изконтролира всичките до края и те да си мислят, че са част от някаква коалиция, въпреки че си имат номерца, много скоро идващи номерца. Щом дори Букин успяха да... Какво мисли Букин? Букин, за съжаление, за мое съжаление, защото ми е един от фаворитите, се оказа, че предпочита да е за това, къде е духа вятър, къде за по-силния на деня. Той ще сменя според мен позиции само колкото му е изгодно, но даже няма им да има шанс толкова да сменя, защото бързо ще му дойде неговия ред. Това мисля за Букин. Букин имаше своя шанс да стане в едно хубаво звено силно, не поиска. Това? Да, наистина, просто където са силните там. Да, той прави така, просто вижда по-силните и играе на по-сигурното, което няма да му доведе позитиви, защото няма да има хубави ходове, които да подкрепи. Да, тук мисля, че Цецо го е. Цецо е човека посредник, такова, защото виждам, че с него си говори, на него му разказва и всичко такова. Може по някаква така спортна връзка или нещо такова. Те даже може отвънка се познава, ако са тренирали на едни места или нещо такова. Знам ли? Нещо там върви и явно успява го убеди, защото в промото в следващия епизод то обяснява как вярва на 90% на сините. И там преди една игра Снежана да му обяснява как ако не бях аз, нали, да тръгна да флипвам, ти беше на пангара, мамо Мико, което наистина беше така. И да. Това е мега логично, не знам как той не го вижда. След като той е наясно колко физически мощен е. Трябва да е наясно, че в тази фаза не ти трябва физически мощ. Нищо не е флипнала, ама както и да е. Да, тя каза, защото ако тя си беше останала с сините, с техния план, нали, Букин беше следващия на пангара, ако не се беше учила средната коалиция. И Едис пак за пореден път много арогантно се отнеси към Станиля и Снежана, обаче на Едис му се получава само заради това, че другите незнанието на играта на другите. Защото Снежана и Станиля, точно това трябваше да направят Едис. В смисъл, това е най-правилното, което мога да направят срещу вас. А не да седат катаганца, защото ви така сте решили. Той пак прави Ръсъл Ханс тук. Да. От всякъде беше, защото и Ръсъл правиш също такова. Някой се опиташе да прави ход по него, той няма, нали, да оцени Ева. Някой се опита да играе с шумена, беше, ти какво се опитваш да играеш също краля, да ми правиш някакви бебешки ходове. Са... Да, не, те направиха чудесни ходове. Единственото това, че им спасиха задниците на Цецо и на Едис е микошевостта на Булкин и на Тино. Аз това ще го казвам постоянно. Те двамата бяха достатъчни. Тино изобщо не го слагам тук. Да.
А защо не го слагаш наистина? Ами защото той според мен щеше да играе, както ти казах при малко, той щеше да си остане със средната коалиция, ако тя беше успяла да набере достатъчно. Това не ти ли е хузгово? По същия начин не, може и Чефо да щеше. Той се отказва, след като вижда, че тя е провал. Ами тогава защо и Чефо не се откаже, и Станилен се откаже, и направо да е Снежана на пангара. Вариантите са едно, че те не са знаели, че няма да се получи, ако Тимо не им е съобщил или някои от другите, обаче аз мисля, че те знаеха. И вариант номер две е, че те просто не искат и правят грешния ход. За мен на Тино е по-правилното. В случая, когато ти знаеш, че това, в което си, няма да се получи, поне ще се опиташ да си последния от тази четворка, който те ще таргетират. Поне това. И ти да имаш повече време някак да се внедриш в някои от другите. Защото те и другите, те не са плътна десетка. Там ще има изключително много размествания и удари от ляво. И това има ли шанс да му донесе награда? Да. Но има огромен шанс да спечели, ако се докопа до финал. Той е мега добрия оратор. Спечели вече най-малко битки на това и той е силен и ще продължи да печели, ако отиде пак на острова или нещо такова. Социално е добър, защото никой как не е казал, че не харесва. Как пък ще отиде той на острова? С тази хлъзгава игра, как го видя на острова Тино? Некой да го изгърми по някое време. Сега никой не е застрашен, никой не е... Писал, той, за да не отиде на острова, трябва да стигне от топ 6, което, нали... Да, сам, което... При 16 човека не е толкова голям, е, може статистически шанс. С чудесната за тебе негова игра, той ще стигне елементарно до шестицата. Елементарно не, но има голям шанс да стигне до шестицата. Е, защото... как да не е елементарно? Е, елементарно, смисъл, няма как... елементарно там в този. Елементарно стигане... Е, махат са Чефо, Светлю, Булкин, Снежана, Станиля остават. На Тино му остава само Данаил и Мария и... Аз и Светлю казах, че също се махат. Данаил и Мария му остават само да прибори с индивидуални игри или да накара Данаил да пуснат по парзалката преди него. Елементарно стига до шестицата. Ако иска да е шестица с сините и само това мъцата, да. Може така. Ама аз това той... ти казвам, че той по неговия хлъзгав начин за игра... Той да си не... дава време, да си време да правиш ходове, защото ако решат той да е първи на пангара, ти нямаш време вече да правиш ходове. Колкото повече дори време да имаш беше... за ходове, толкова повече шанс. Дори да беше избрал да подкрепи неговата си коалиция, той пак нямаше да е първи на пангара. Но има шанс да е, а в момента шанса да е първи на пангара е много по-малък, защото той гласува за човек, който според него е на пангара на силните. Е, да, ама принципът е, когато си направиш нулев шанс да ти е спокойно, т.е. в смисъл 100% шанс да ти е спокойно, така имаш 100% шанс да не спечелиш нищо, никога. Т.е. ти трябва винаги да си малко на, с риск. Така е принципа на живота. Винаги трябва да имаш риск, че ще паталясаш, че ще се провалиш, за да успееш. Няма друг вариант. Не може да успееш, когато 100% ти е сейф в положението. Дори да, и Едис го разбира това. Винаги трябва да се стараеш да си правиш по-добри шансовете за теб. А той не прави, той не прави нищо, той не печели абсолютно нищо, ако беше дал четвърти глас това. Значи не мога абсолютно да те разбера, наистина чест казвам, не мога да разбера как това виждаш нищо против, обаче пък за Данаил, който не флипна и за тях виждаш много против. Много ми е странно. Да, защото за Тино това е правилен ход, чисто за него стратегически, за напред той си дава по-големи шанси да ходи напред. Как? За Данаил не е. Как ти за Данаил е добър? Хем ни флипва, хем... Не е, защото ако Тино си беше там в средната коалиция, тя нямаше да спечели това гласуване. Ако Данаил беше отишъл в средната коалиция, тя ще спечели това гласуване. Ма ти нали знаеш, защо Булкин не е такова? Защо Булкин не се съгласи? Нали, не харесва, защото иска да е с сините. Не, брояха ги гласовете. Брояха ги гласовете. Булкин каза, че нямат гласовете. Ами да, трябва ти още два. Да, и пита Тино, още един. Е, пита Тино, ще гласува ли с нас? И че вука, да, Тино е мой човек, настанилия човек, лудница, той е с нас. И да, и той щеше, ако те имаха нужните гласове. Е, не виждаш ли парадокса в това? Булкин вика, Тино ще гласува ли с нас? Булкин знае, че Тино няма гласува с това. Ама Тино те знае, в този момент Тино щеше да гласува с тях. Ако те имат 6 гласа, Тино е част от тия 6 гласове. Обаче, когато те няма 6 гласа, когато той знае, че те имат 4 гласа, които не стигат за нищо, Тино вече не е част от тия 4 гласа, защото няма смисъл да е част от тия 4 гласа. В един случай той е част от коалиция, защото е изгодно за него. Ако средната коалиция надделее, това е плюс за всички хора в средната коалиция. Случая Тино, случая Данил, ако беше отишъл в средната коалиция, в коалиция, случая Булкин, ако беше отишъл в средната коалиция. Обаче, когато тя няма нужната бройка, да, но Тино е още в тази средна коалиция, без да имат нужните бройки, за него по-добрия вариант е да не е в средната това коалиция. Това са двамата човека, които казваме, които трябва да са, за да има нужната бройка, брат. Ами да, но то щеше да има, аз не разбирам. Ти значи, смяташ, че Булкин... Тино щеше във всеки случай да не гласува със средната коалиция.
Парадоксът стана между Булкин и Тино. Булкин се чуди Тино, но дали ще гласува с тях. Но в този момент Тино се броиш на тази страна. Ти когато си броиш... А откъде знаеш? Защото е логично, за него е по-добрия вариант, пак го обяснявам. За Тино най-добрия вариант е средната коалиция с отритнатите да печели, защото той в тази коалиция не е на дъното, той е наистина част от нея и му дава шанс за финал. Това е най-добрия шанс за всички, които са в средната коалиция. Ако Данил беше там, за него щеше е по-добър шанс. Ако Булкин беше там, за него щеше е по-добър шанс. Това го обсъдих, за него щеше па да е най-добър. За Данил не мога да се съглася с тебе, какво ще става? Ами ако искаш, аз пак ти казвам, за мен той също щеше е там. Да не говорим, че си е близък и с Чефо и такива неща. И той нямаше да е на дъното на средната коалиция, той щеше е някъде вътре в нея. Не знам на кой номер, но сигурно нямаше да е плаваш номер 6, каквото е в синьото. Та, ако имаше нужните числа, Тино беше в средната коалиция, за него по-оферт. След като ги няма, той знае факта, че ние отиваме на съвет, аз нямам нужните числа, за мен не е оферта да гласувам заедно с тях. По-добре да съм поне, пак изядох дървото, пак съм в грешните хора, дай поне да съм последния от грешните вече номинират. Това е, не знам, много бейсик логика за мен, я разбирам аз. Със сигурност нямаше игра като него. Аз най-вероятно щях, даже най-вероятно щях да кажа и на другите. Та да нямам никакви негативи. Да им говорим, негативи. Че за мен той е или Букин. Един от двамата изпортиха и за скрития идол. В смисъл, поне това да ни бяха правили, разбираш ли? Е, аз не мисля, че той го направи. Не виждам никаква логика той да го направи. Еми, значи най-вероятно е Букин, но поне това да ни бяха правили. Е, в смисъл? Това е с идеята на Букин, той вече явно в неговата глава е взел грешното решение. Аз ще игра с силните Да, ама може и Чефо да е издал. Ама някой е издал, със сигурност. Чефо на Букин. Да, да, със сигурност някой е издал, но това е най-голямата глупост, която са направили. Защото можеше да си гласуват, ма как си искат, както ти казваш, да го разхвърлят, ако искат всички гласове. Обаче да не казват за идола, за да може да изгърми Цецо. Това трябваше поне да направят. Ама те не искат да изгърми Цецо. Ти ако случая си Букин, искаш да играеш с сините за напред, ти не искаш да гърмиш някой от сините. Твоята цел е ти да им се докажеш на тях, давайки им инфо, което за тях е ценно. Ама не, за да ти, ама ти, ако не го знаеш, то инфо, те не могат да обвиняват. Чакай, да, отиваш много далеч. Не, то не е да те обвиняват. Идеята да е, че ти ще имаш негативи, защото те ще се сърдат, че не си им казал. Ама ти не знаеш? Да, не казвам, че е това. И няма да получиш негативи, че не си им казал. Ти ще получиш позитиви, че си им казал. Да, ама е по-хубаво да не ги получаваш позитивите, да си с тях, да гласуваш с тях, пък да изгърми Цецо. Евала, това Снежана е добрия играч, би го направил. Да, Снежана и Станиле са представиха добре. Аз нищо не съм знал за идола. С вас съм сини. Как можаха да изгърмят Цецо? Давайте да бахаме Снежана. И така, после почва да вкол. Трябва да си добър играч, изобщо да го видиш, че направо... този един вид двойна игра за теб ще е най-изгодна. Да. Обаче в неговия случай аз им давам ценно инфо. Те ме харесват повече, че им дал ценно инфо. Аз съм част от тях, те няма изгонат. Да, straightforward мислене. Доносническата схема, да. Те всички доносите така, мисли, после като ти му дреш главата, аз ти помогнах. Ама утре не ми помогнеш. Двойните агенти са едни от хората, които също трябва да умрат винаги. Така, добре, да се върнем на първа серия. Те отиват на обединение, най-крачмарското обединение в историята на Сървайвър. Бяла роза ще закича. Но точно как се еднага, почакат да им носа там домати с моцарел. Някакви такива башка на кръчмичка. Да. Видя ли обаче, казах ти, много наивно подходи с Тревъра. Еди ще отиде на острова. Ама, казах ти, че има нещо. Обаче аз бях прав. В смисъл това, което беше кадъра на острова, където той дърпа на промото и тръгва да му пада колата, но и само падна колата. Тя падна, ама те са го оставили само защото да си мислим, че Еди ще отиде на острова, обаче защото те знаят, че има нещо по-сложно. Да, но аз нямам доверие толкова на... Но въпреки това, аз между другото, ако бях там редактор, щях да им кажа да го няма този кадър. Независимо от това. Защото пак спойват нещо. Спойват, че когато видяхме, че разделени по този начин, спойват, че на Едис първата четвърка. Да, ма това е... Едис ще падне. Не това спойлаха. Е достатъчно голям спойлер. Да, някой знае какъв спойлер. В смисъл 10, даже 2 минутен спойлер е. Да, та, на въпросното обединение беха яки разговорите къде тогава, защото те доста си общуваха. Повече отколкото аз очаквах. Да, бе, аз ти казвам, те почнаха да играят играта. Да, Сървайвър там... си дойде на мястото от всякъде, даже мега интересен, всички играят играта вече. Без Татяна, без няколко човека. Тя си гледа тенджите само. Да, да, има нещо, и в нея има нещо така позитивно и готино. Чефо там си направи средната коалиция, Снежана се усети, веднага усети, че това е оферта да го правят. Кое?
Я кажи пак, извинявам, че... Защото на обединението там се заформи средната коалиция, да. Която Чефо им сподели, нали, аз имам и два гласа и всичко, да. Което беше... Аз затова пак казвам, че от твоя покемон тръгна много яко нагоре. Да, от него той е заформи заедно. Официално за мен Чефо вече не е покемон. Официално е много добър... Играч за тази година. Не, лошо, аз го приемам, че той е просто моя герой, моя аватар, с който се да, бие. Те бяха нашите покемон. Сладки два на героя. Аз още се държа на Данил, между другото. За мен виждам го, че ще стигне напред. Не е слабак, бе. Дори между другото в игрите винаги е от последните. Чевката обаче играе и социалната игра. Това, което той гореше и тръгна да лека по лека да върви натам. Давай. Той от него тръгва тая нова за друга, средната за друга. Да, бе, да, даже там имаха и такива хубави. Снежана даже спомена, че мога да пробва да дръпнат Геви, защото тя вече си има приказка с нея. Тя беше осъзнала, че е номер 5 и не й харесаше, обаче тя малко се изгуби в тия два епизода. Проблема обаче точно на тая за друга е, че едното от звената е стереопорено и това е Тино. Точно този, който отиде и после на синхрон каза, тази коалиция е много рехава. Ми тя е рехава заради тебе, Тино. Другите са като камък. Смисъл, рехава, защото четирима и не стигат за да се направят. Аз разбирам, гласовете. Обаче Тино не направи нищо по въпроса да привлече някой. Той просто гледаше времето как е и... Когато където е слънчево, там отива се пече. Това според мен той е правил нещо, е говорил с някакъв. Нищо, че не е показвал, но самия факт, че той знае всичките гласове от другата коалиция, че няма смисъл да гласува, което означава, че той има някакви връзки в другата коалиция, които чисто и просто не са ни пред. Да, защото Тино, помниш ли, когато беше единак сам, колко пъти, колко го даваха всъщност да прави всичко, което може. Защото Тино играе по два начина. Пред камери играе по полиската да говори с тях и да прави хубави неща. Обаче зад камери прави сник доносническата. Тоест, тогава говори не неща. Не знаеш дали е доносник, пак ти кажа, няма как да знаеш, чакай, той ако, се опитва да, геройската да дърпа някой, достойно да дърпа някой в тяхната рехава коалиция, със сигурност ще го направи пред камери. Той е такъв. Не, така. Е, как, когато правиш ходове да... против Благо, когато правиш някакви неща, винаги беше пред камера говоренето. Ами дай, не му се получи нито веднъж. Ти пък като почнеш 6, това и не му се получи. И мислиш, че сега не. Е решил, сега вече го правя зад камера, пък да ми се получи. Ами защото има някои хора, не искат да говорят много пред камера. Има много по-голям шанс наистина да ги слейниш, да ги накараш да гласуват така, ако успеш да им обясниш нещата директно, без да се налага да пазиш някакъв образ пред камера. И впоследствие, ако те се съгласат да направят такова нещо, ще разбереш тях да го заснемете и пред камера. Колко ти искаш го защитава, колко ти искаш. Ама ти го нападаш безмислено според мен. Аз мисля, че как той направи е пак добрия ход направи според мен. В това, което беше... Не бе, аз преди малко ти го казах, ма ти пак го обръщаш него в поза. Аз ти казах, че Тино си говори с сините. Затова той отдавна те таче на няколко... тако. Аз това ти го казах преди малко. Той си говори с сините зад камери. Да, говори си с неговата коалиция пред камери, с сините зад камери, за да не го приемат за двоен агент публиката. Еми, аз не мисля, че е така. Той си гледа собствения гъз с идеята, че щеше да резне сините с много голям кеф, ако можеше. Обаче след като видя, че не може и реши чисто и просто да направи... Явно си забравил речите му, винаги надъхващите речи, тип американски филми. Не, речите му не ме интересуват. Тия неща, дето ги говори популистки с идеята, пак се връщаме с идеята някакси да успее да пробие чага колиста, като ги удари по техния публичен имидж, че правят нещо недостойно и той да пожене позитиви, бидейки героя, който и говори тия неща. Това го разбирам защо и как го правиш, но аз не му приемам за чиста монета всичките неща, ето поетично ги разказвам. След като няма никога нито един синхрон, в който да казва аз нарочно го правя, за да ги ударям по достоинството, защото примерно дори аз съм го казвал това 10 пъти, че един от начините е точно това, което прави Тино. Удариш ги по достоинството. Той иска да намаже позитивите от това да от е героя. Да. Да. Ами съответно, това ти казвам, че той ако играе на два стана, ако тъче както прави, със сигурност за мене, той нарочно не иска и пред публиката да го има това. За да не може публиката да го помисли за двоен агент. Той не иска образа на двоен агент. Да, но да. Той играе, той си поддържа добрите отношения с сините си. Идеята е текат с сините да не го гонят веднага него. Пак се връщаме, да. Просто казвам, защо прави едни неща за камера и едни пред камера. Това е. Да, смисъл, но не са лоши. Тино ще каже много по-хлъзгав и хитър, отколкото ти предполагаш. Това ти казвам. Ма, аз знам, че е хитър, аз затова го харесвам. Аз обичам Survivor да са хитри хлъзгав.
Ми зависи от дефиницията ти за хлъзгав. Хлъзгав е това, дето като го хваниш, ще се изплъзгва. Е, това е дефиницията на хлъзгав. Добре, дефиниция за Survivor играч. Не. Не, не, дай ми за Survivor играч. А, дефиниция за Survivor играч. За хлъзгав Survivor играч. А, за хлъзгав Survivor играч. Е. За да ти кажеш дали е лош за мен или добро. Като качество. Защото това да е гъвкав и да може да навигира неговата игра спрямо това, което се случва. Това, че той е хлъзгав, примерно точно в този ход, който направят, това е, което аз съм сигурен, е, че никой не е знал, че той ще гласува за Булкин. Нито Чефо, нито Снежана, нито Станиля. Това съм сигурен, че не са знаели. И... като дойдат тук, ще ги питам. И него ще го питам. Макар, че той за мен ще е популист тук, но аз ще питам всичките или иначе. Аз съм сигурен, че не са знали. Ще дойде, защото те 15 човека, ако дойдат тук за една седмица, няма как се случи. Те трябва да се избираме кой да дойде. Да, е, Тино ще искаш да дойде, как? Не. Аз към задължително да дойде Благо, Болкин, Чефо задължително. Болкин е наш човек. Да, Чефо задължително също искам да дойде. Давай, добре, давай нататък. Болкин, Ермина, те си наши хора, сега няма как да не... Да. Ги таковаме. Така, тук имаше с Мария, там се случи, малко имаше една час само за Мария. Първо Едис обясняваше как е сърдит на нея, не иска обратно при сините. Което не му прави много ева, защото той я разкара. Да, макар че аз не мисля, той наистина е сърдит. Що той го обясни с това, че тя отишла в другото племе, па забравила между кои била, как вече била с тях. А той забрави, че той я разкара. Да, но... Да, да, нали, което, тя си има право да го кажа. Да, което е изумително. Според мен той не иска просто причина, че тя докато беше при сините, тя беше шефката на Цецо и Ермина. Един вид, а не е той. И не, не, не виждам как тя ще му е полезна обратно на 200% за съм с тебе съгласен. Тук... Да, но да, и това беше вързано с следата, да. Където Снежана изкрукари Мария, че е казала на Татяна, че Снежана... Не. Какво за беше, храната. Не за храната. Мария беше казала на Снежана, че да. Татяна я мразела. А, да, точно, за мразенето. И голем проблем стана. Те пък не знам, Снежана, що реши да изклюкари. Това беше голяма глупост. Ме се прожи да си я вербуваш за твоята средна коалиция. Ти трябва да се опитваш с абсолютно всички хора, дето не са твърдо отляво или отдясно, да ги дърпаш към тебе. Доста грешки правят още. А тя отреши да каже на Таня, на която не я харесва, не смята да я вербува и няма никаква идея да ѝ казва някакви такива неща, с идеята да направи скандал. Всъщност тя се опита да вербува Татяна. Вярно, че... Опита се да я вербува, но за съжаление малко по-рано се скара с нея, което не знам, що го направи. Да, прав си. Значи може това да е била идеята. Да. Тая ще на клевета Мария с идеята да ми повярваш повече. Мария изобщо не пукши. Да, обаче преди това се скара толкова селската с Татяна. А Татяна е лесна за скаране. Аз не знам, ако я искат да им е тяхен глас, защо тормозът стои готвен и постоянно не мога да разбера. Не знам и аз. В смисъл, вие си знаете на хората слабите места там. За какво ги тормозите, ако искате те да са ви гласовени? Не знам това. Не? Вместо, точно тогава можеше тя да се застъпи. Тино я направи тази простотия пак. Пак тръгваме от Тино. Тино каза там нещо от сорта на, че иска Снежана да готви, защото по-вкусно или там какво беше. Тино ли го направи? Тино ли го каза? Тино ли го каза? Чакай, кой го каза, записал, бе? Не помня, защото аз... От някой тръгна сигурност тази простотия. Някой го каза, не, значи, не беше Тино. Цецо ли беше, бе? Кой беше, бе? Павката ли беше? Не, няма как да е Павката. Няма лойка. Бе, чай, някой... Да, може, го и Снежана тогава и се подаде тотален златен ход. Да каже... Супер такова, нали, манипулативно да каже не, докато Татяна е тук, тя ще готви, аз искам Татяна да готви, на мен не ми се готви. Най-малко Снежана наистина не иска да готви. Това не е ход, който ще й помогне. Да, тя най-вероятно и харесва. Аз много ме съмнява Снежана в нормален живот да си я готви. Затова казвам, че тук трябваше тя да направи това. Те й удариха по достоинството, че може би готви по-добре. Аз не мога да разбера тази безумица. Всички искали Снежана да готви, съм записал. Не съм записал на кой беше си информация. Помня, че някой със сигурност го каза. Да, имаше преди да някой подхвърли, че иска Снежана да сготви това път, защото готви по-вкусно. То беше нарочно умишлено. И Снежана тогава трябваше да каже, аз не искам да готвя, защото Татяна готви много вкусно и мен ма кефи. Освен това е на Татяна. И тогава после да я вербува. И тя не е добър социален играч. Не, не, социален изобщо не е. Точно обратното на добър социален играч. А тя зе, че другите искат, аз готвя по-добре. От теб ще се карам и толкова.
Виж какво съм записал тук, къде да коментирахме, къде е идола. Може и при Геви да е такова. Защото Снежана отиде, се опитваше да дръпне средната коалиция и не се знае колко неща я разказала за средната коалиция. Така че може от там да е изтекло. Може от Геви да е изтекло. Ама пък щеш да има един много така хубав, арогантен синхрон на Геви, как знае нещата и как играе и Сървайвър цял живот. Не се знае. Може да го вижда от идеята, че сега тук ще предам, ще съм малко пъхче така. И да не иска това нещо да се вижда пред камера. Зависи как се вижда тя като образ и какво иска да се вижда от нея. Със сигурност подсказването е станало зад камера. Защото ако беше станало пред камера, ще да има и синхрон, и сцена, и всичко. Да. Да, със сигурност зад камера станало подсказването. Имаме, в нас е. Някой е казал, в нас е скрития имунитет. Писал съм го, Снежи върбува Геви, голям риск. А другия вариант е, между другото, който отхвърлям е, дето казах ти по-рано, сега вече го отхвърлям. Ти каза по-рано, че може да са видяли по редактори и по сцени. Ако беше така, Еди щеш да си го пише като позитив на някои от синхроните или на някои от изказванията. Ема те такива неща няма ги... А, той да каже, аз го дойде ми пак отгоре. Да, да, щеш да си го припише веднага. Тъй като не си го приписа никой този път, много вярвам, че е под... Ама подадим. Той малко си го преписа с неговата реч на самия съвет, където каза, ами аз ма, нали, знам, че тук има идол, нали, знам, че спо, дай да ми дай гласуването да го изгърби идола, да, пак, че пак да, си да го преписа. Извада, да. Да, да го извада. Да. Цека да си го заплютал ход на него. Да, това. Да, пак си го преписа. Така да. Че, не да знам. Не да, знам как ще стана това, не знам кой ще мога да ни каже. Така, те там се мериха колко килограма, затова не знам какво мога да обсъждам. Интерес, Благо 15 килограма свалил. Което е много прилично. Жените беха по 2-3 кг само свалили. Ама 15 кг за всичките тия, дето ни дадат, това очуди ме, трябва да съм честен. Аз моя свалих 13 кг за един месец. Това, Благо се нарежда достояние до Морунов. Аз само като чух, това е Морунов, Стоян 17, Морунов 14 кг. Смятай. Стоян е рекордьор. А и тъй за по-малко време. Защото те там са някъде около 45-50 ден в Сървайвър. Да, ама там става такова. По-плавно при тях. 40 дена на непрестанно гладуване. Даже това е по-здравословният начин при тях. При нас стана много ударно. Ние 3 седмици гладувахме като кучета там на реката и на стопанството. И ние буквално за няма и 20 дена ги смъкнахме. Аз смъкнах към 7 кг нещо такова. Да, така, тук какво съм записал, има синхрон на Тино, който каза, че Благо се върбува опавката на самия съвет, което не ни беше показано. Това... Че Благо какво? Бил говорил с Павката прекалено много и някакви такива неща, но в последствие имаше и Благо как хейтваше Едискъв бил предател след като беше изгонен. Ами да, защото ни това окахме, че Едис си предаде Благо, ама Едис за мене за сега не предава нищо. Да, той е само от гледна точка на Благо го предава, от гледна точка на всичко останало. Всъщност Едис щеше да предаде, ако беше отшел с Благо. Да, така е, съгласен съм, но явно и Павката може да е бил намесен във въпросната сделка. Ами... Според този синхрон, защото тук нямаме кадри. Ами има много голяма шанс Благо всъщност да усеща, че Павката е важен. Всъщност ние наистина не виждаме цялата картинка там. Може и Павката да не е чак толкова незаближим, колкото си мислим ние. Може, да. Не знам. Но и някои хора го виждат. Да. Сигурен съм, че някои го виждат. Така. Не случайно всички всъщност се опитват да говорят с Павката. И Чефо, нищо чудно, и Тино, не знам. Благо също е опитал. Макар, че той Благо и седи си говори, ама ето, че е тръгнал да говори с Павката. Не, Павката е тотално ключов човек. Аз направо съм изумен от него, много ме кефи. Имаш споменания на Мария как се чувства повече синьо, един вид за яйки чаши играят с малките. Така че то това е ясно, нали? Трябваше да е много глупо да тръгне да играе с който и да е с другите. Средната коалиция, дори за нея, средната коалиция, мисля, че нямаше да се получи добре за нея. Мисля, че точно с сините там е най-голям шанс да е. Тя дори може и да не е номер 6 при сините. При едно по-дълго застояние в тази коалиция. 4. 5. Всъщност 5. Тя може да си дръпне пак Цецо и Ермина, според мен. Да, и ще стане 5. Те нали са Павката, Едис, Цецо и Ермина. Тя ще е 5. Няма как. Това са много твърда четворка.
Няма как да минеш някой от тях. Твърда четворка е, докато един не успее някакси да внуши на Цецо Ярмина, че другите двама технически не са им аз, много изгодни. Аз не мисля, че Цецо Ярмина ще изминат на Павката и Едис. Тук виждам тука, много... Това ти казвам, трябва много, някой да им отвори очите за това нещо, че за тях може да е по-добре варианта да не са с тях в топ 5. Ще го приемат като предателски ход. Значи, първо, Ярмина заради родителици мега популистки играе. Тя няма да направи никога предателски ход. Цецо и Ярмина за мен са тотално заедно, като едно са. В смисъл, тяхните гласове са на едно място. А ако Ярмина не измени, и Цецо няма измени. Освен това, Цецо е много достоен като играч. Нали, аз му приписах, че няма много думи в речника и някакви такива неща, но като играч е много достоен. И даже почва и да играе доста. В смисъл, и той поема много от ключовите разговори такова. Той, че аз не виждам Цецо и Ярмина да направят. По-скоро да, манджата с грозди може да дойде от Едис. От там може. За мен има шанс Мария да успее да ги накара да гръмнат Едис. Защото Едис той е популярен вече, не популярен, а публичен злодей и за самите играчи вътре. Ама той по-скоро трябва да го накарат, трябва да накарат Мария, трябва да ги накара Павката да гръмнат, не Едис. Ама за Павката не е публично. За Павката ние знаем, че трябва, но обаче не знаем те доколкото знаят. За Едис всички вътре знаят и го виждат като лоши. Добре, ама те пак ако почнат да се питат кой ще гласува за Едис и кой ще гласува за Павката, елементарно е. Много повече гласове взима Павката, дори от там да го погледнеш. Не знам доколко се питат за тия неща. Тук идеята е друго, че популистки, ако ти кажеш, тя няма да направи предателството заради родителите. Да, такова, няма да гръмна Павката. Да, но, да, но тока цяло, ако ти играеш с някой, който е най-гадния хлъзгав и лош играч в сезона и то е част от твоите. Ще махнат Едис, да, съгласен съм. За Мария това е изгодно, защото тя ще си върне Queen Bee статуса на тях дваната. Освен това и в главата и на Цецо и в главата на Ярмина съм сигурен, че Павката им е под тях на... като герой. Много вероятно. Аз съм сигурен, че Цецо се има за над Павката, а Ярмина като жена, която е може би най-добрата там, също се има нагоре. Може би да, макар че той като почва печели вече и физически състезания, да, вече тук става по друг много начин почват. Да. Може да му се окаже лоша шега, че ги печели тия неща, защото ще стане по-видим за тия, дет не го приемат за конкуренция. Mm-hmm. Ама все пак трябва да си натрупа и ходове той от всякъде. Така е, да. Но ще му стане по-трудна играта. Така и то няма лесна победа. Благо си знае, че ще бъде изгоен, всички знаят, той един вид тук се съвязят срещу мене, се едно съм някакъв главатар. Писал, тъпо му стана на Благо. Е, да, тъпо му стана. Да. И самото обяснение там за мен ми е ясно, че ще ме гоня. Да. Тук мишкарски работи, да я знам. Ама той мишкарски работи не е казал. Ами така го обясняваше накрая. Аз знаех от два дена, нали, ти кам те же гласуват. Ама той наистина знаеше. Ми знаеш им, що да направи нещо по въпроса? Какво да направи? Ми да се пробва, знаеш какво се прави в американски ръкла, знаеш, ти си на пангара, правиш всичко възможно, говориш с който можеш, опитваш се да правиш скандали, каквото не. Просто да дръптеш някой глас. Не, това е Благо все пак. В смисъл... Те изпитваха непоносимост към него, искаха да го махнат, искаха малките да накажат, искаха мишките да накажат котката. Те ще го кажа, без да ми се обижда никой, не говорят, че те са мишки. Да. Просто тук се случи тази сцена и Благо я знаеше и котката няма никакъв шанс, когато мишките са страшно много. Това той беше. Прямо коментарите им, той не се беше опитал, смисъл, те обясняха, че ние отиваме в ново такова, някой ще ни приветства, няма такива, Благо си седи, такова, командва си, другите, Татяна му дава повече. Това са тяхните думи. Ми да, обаче те бяха на различни синхрони от различни хора. Е, да, ама са тяхните, всички срещу него. Явно не помниш на Благо думите с Жорката. Вика, от два дена никой само надолу ми гледат. Аз тям да говоря с някой. Викам, кажи нещо, те е така, ма гледат. Аз знам, че гласувате за мене. Може да ме погледнете поне. Това забрави ли го? Да, ама като цяло... Ти ще тръгнеш ли да говориш с хора, които нарочно не искат да гледат постоянно всичките? Ще се мъча с всичките. Аз знам ли, че съм на пангара, ще се мъча през цялото време, докато дойде този съвет, де, че ме изгонят, нещо да се случи. Безмислено е. Ще се направиш на жалък и пак ще изгонят. Безмислено е. Защото може да ме изгонят. Понякога се получава. Как може да не те изгонят? Не случва се някакъв скандал, успяваш да откриеш нещо. Кажи ми как. Само визуализирай ми жалката постъпка на Благо да тръгне да се моли на всички и те пак да гласуват за него. Как ще е в него в плюс? Не, за молене, бе. Ти опитваш, почваш да говориш с хората, опитваш се да намериш пукнатина. Това са 10 човека, където мога да намериш пукнатина. Дай да разгледаме, защото много хубаво така на приказки, ма дай да го видим. Петимата от сините ги оставяме на страна.
Другите са четиримата заради Джорката, който не можа да се спаси. Прецака схемата и остават четиримата червени. По средата са хората, с които можеш да работиш. Съгласни ли сме до тук? Mm-hmm. Или съседи, с който го предаде. По средата са четиримата, с които можеш да го работиш. Всичките по средата са наказани от Благо. Кой той може да привлече? С кой да подходи? Ако трябва, ще си пуснеш другите хора, ще пробваш Мария да пробва дръпне някой, ще пробваш. Няма значение. Дори да си дадеш 5% шанс ти да не отпаднеш, поне си даш някакъв шанс. Да, това са, това са Снежана, скандал да направиш. Това са Снежана, Станилия и Чефо. И Тино! Човек, кой ще накараш да е срещу с тебе? Да, Станилия никакъв шанс няма. Станилия няма шанс? Шансовете наистина са минимални. Аз си казвам, че са минимални. Ма те и четиримата са наказани от Благо. Ти да седнеш и в чисто и просто да се предадеш, да знаеш, че ще отпадеш и да не правиш нищо. Това не е правилен ход. Колкото и наистина минималния са шансовете, поне да има шансове. Дори един съвет само да оцелееш. Пак това са 3 дни или ама не знам колко е цикълата. Ама не, ти казваш, че Благо се е примирил, ти не виждаш ли всъщност той какво говори в на острова? Той изпитва нещо в кеф и да се върне. Той просто да, иска да... Да, на самия остров. Въпросът е, че самото, самия лагер не направил нищо за това. Да. Мале, 2 часа, давай човече, подкаст е 4 часа, още сме на първа серия. Ние второ обсудихме не малко от нея в начало, да. Така че не е толкова. Аз казах, че имам много записки. Да. Чакай са, Благо недоволство на острова. Според мен Благо там нямаше шанс и просто чакай, трябваше да се готви за острова. Момент, който да обсъдим. Да. Чефо, неговите гласа, един за Едис, един за Благо. Да, и стана малко манджа с гроздата. Да, стана, беше яко, не съм сигурен дали той точно това целеше с идеята. Не, да, той просто искаше, той го каза на синхрон, той искаше просто да направи два такова на двете глави. Да, но все пак не казвайки на другите, те започнаха да се чуят кой. И даже да се доведе до едно такова Снежана да каза, че е китайца, китайца се възмути директно да все повече... За пореден път грешка на Снежана. Mm-hmm. Точно китайца за пореден път да грешка да на Снежана, не знам защо толкова си е трън Данаил в очите. Тя прекалено затвори вратата, дед при малко ти каза, че Данаил трябва да флипва. Прекалено бързо и лесно я затвори и на Данаил. Да, сега всъщност технически се мисли толкова от начев, всъщност беше лошо за него. Да, чек. Вижте, че е яко, ти накрая да бъде да видя си. Аз си казвам, Чефо и Снежана са ми много сладки, кефят ме много, нали, даже почвам да викам за тях, обаче съм ми се наказват. И Снежана съм сигурен, че не е вложила тактика, стратегия в това на кливите Данил. Тя според мен със сигурност не мисля, че Данил е човека. Тук имаше едно яко за Булкин, който тогава викам, бре, колко яко го прави, беше казал на не помня вече на кой, че ако той е жури, ще я гласува за Павката. Булкин каза така. Да, така би го казал, някой го разказваше това нещо. Аха, това не си го спомнил. Което доста яко, така че тук не знам, дали наистина не си го е мислил. И според да го е мене, споделил. Значи, или аз... наистина направил ход, защото това е як ход да насочиш хората срещу един такъв. Според мен е ход. Аз ще ти кажа що. Според мен е Булкин всъщност не ги бръсне за нищо. Често ти казвам. Обаче аз го наблюдавам как. Чефо идва и му вика нещо от сорта. Ти примерно на кой се кефиш? И аз чакам само да чуя Булкин, какво ще кай. Първо нещо, което казва Булкин е, ами на тебе. Да, това беше да смеш. Да, смисъл, Булкин гледа, смисъл, той ползва този похват на всички да им казва, че са готини. Да, и че са с тях. После идва Снежана и му вика, да знаеш, че ако не ги изгърмим, да, вярно, вярно, колко са гласовете, да, това трябва да направим. Смисъл, яко ги подхлъзва всичките, обаче, но проблема е, че накрая като покаже действието, прави така, че никой да не му вярва, защото рано или късно ще спре доверието към него. Показваш. Да. Тук имаше, когато още как гласуват сини, и всъщност Цецо не искаше да гласува за Буки. Тук съм го записал с един вид. Цецо не вдява защо гонят Буки, но обаче сега като мине цялото, то всъщност май не е, че не вдява, а че по-скоро той си има някаква приказка с него. Както обсъдихме, точно и той не така. Иска, не е, че не вдява. Да, точно така. Цецо имат вече баунд, имат връзка с Булкин и чисто геройската, защото за мен Цецо е герой. Ма дори да. Не е геройската, от тия хора, ето са от другата колица и гониш,
по-яко е то, дето става, ти да имаш приказка с него, а не павката или еди кой си да има приказка. Ама да, от тази гледна точка, да, ама аз си мисля, че просто дори Булкин му е влязал под кожата. Това имам предвид, че има и някаква приятелска лека ниша в цялата тази работа. Комбинация от двете, нещо такова. Иначе със сигурност разбира, че той... Защо ще се гони Бухнич, за то е obvious. Да, ама той Цецо също се има за бист. В крайна сметка в главата на Цецо е много яко да отстрани Булкин чрез игра на края. Малко преди тройката. Примерно. Не знам дали би го рискувал. Ами според тебе Цецо какви ходове може да направи, за да спечели играта? Той го вижда чисто чрез игра, не го вижда чрез някакви ходове. Зависи как се вижда в момента. Той може да се вижда като голям герой в момента. Да, да, това ти казвам, че той се вижда като герой, за него всичко е физическо. Той зато и винаги искаше да играе срещу Булкин, не заради нещо друго, за да може да побеждава най-добрия. Това му е целта на него. Да. Тук на игрите ще ги коментираме, ли новия вид игри, които са един срещу друг, но да... А не, първо всъщност ги разделят за награда на два отбора. Да. Тук знаеш какво според ни спуска? Тук е пропусната полза. Може да ги накараш да хубаво ги разделяш на два отбора, те най-вероятно го правят жреби и там те бият един черно-червено. Но не го направи така, дай им да си избират school yard pick. Аз избирам, ти си от моят отбор, те гледат за капитан и другите си избират. Да. Защото тия самите избирания понякога могат вкарат на хората една идея, че аз съм от последните на дъното. Да, вкара и тази дилема. Ти дали ще вземеш някой от твой алианс, който е слаб, или ще вземеш някой от противника, който е силен. Това нещо мога да разбърка повече самата игра. Та това беше яко го направя така, за съжаление не го направих така. Не знам дали има достатъчно време да го коригират. Не, мисля, че вече няма. И другите игри, ето са един срещу друг на няколко рунда. Имаха копаене, това много не ми хареса. Що? Копаенето за мен е най-ужасният елемент. Мене много ми хареса този начин на спечелене на имунитета. Просто проблемът беше, че го видях по-като мъжка игра, не като женска. Мен не ме кепи това, че пак се повтара много. Верно, само три рунда, обаче пак, де да знам, не мога ли да ги изрежат някакси накрая, де да знам. Ако не играят едно нещо три пъти, поне само два пъти, едната група, втората група, после играят нещо друго, по-яко ми изглежда. Те без това толкова много материал и ресурси правят за тия техните едно в едно там, големите екзатлон или не знам как ги наричат. И затова някакси да го сменят. Но копаене, дано не слагат. Копаенето е абсолютно най-тъпия елемент. Едно, че мога да ги закопаеш нарочно, ако искаш, а другото дори да не е нарочно, ти няма как да го закопаеш всички неща на равно тако. И то вкарва много този рандъм елемент, който аз не искам да го имам в игри. Не искам късмета да помага каквото и да е в такива игри за тако. Както и да е, павката печели, между отново впечатляващо на Драко, нали, то, змея, ли, много е впечатляващо беше. От първия път. Да. Трите топчета, аз това не съм го виждал от някой да го прави. Значи павката е много опасен. Що ми това умее? А тук смутаният китаец, дето едва ходи тежкара, докато стига до земята. Да ти кажа, отначало подозрях, че се прави на лут и иска да подари на павката победата, обаче после му повярвах на това. Той дори в синхрон го каза и повярвах на логиката му, защото е правилна логиката му. Да, той очаквал да е 30 минути игра, което наистина на тези неща е към 30 минути игра. Дори аз и Мурунов помня, 40 минути го правихме той на змията с хиляди паданки. Ето та не е същото, но да. Много е подобно. Да, смисъл, очакваш поне да падне два пъти на другия. Не очакваш наистина за минута и половина той да те отстрани. И та отсечка от дето спестява 3 секунди, никва не е. Най-много да ти разтрепери ръцете от течението. Да, беше... Бавен беше. Мен ми изглеждаше арогантно такова, защото той на предната игра, която беше с препятствията, и той, не го знам, паркурец ли е бил, какво е бил, но имаше и такива, директно скачаше едно такова и го правеше арогантно. И накрая, когато стигна първи, така, едва му ходеше, едва му ги метеш, тия си идеята, ебате, гледай, колко съм добър, колко съм. Да, и после не, имаше доза арогантност. Втората игра, и пак той почна такова арогантно да ходи. Аз му вярвам на това, че... Че не е очаквал да свърши една минута. Да. Изглеждаше много тъпо, но за него си. Да, изглеждаше тъпо, да. Спечелиха легла, което е малко спешно. Много ми хареса. Начуйник, много ме кефи, като слагат хладилник или легла там в джунглата. Това не е за първи път. Моето племе също беше спечелило легло в Survivor, но каквото каза Светлио, наистина е вярно. Ти като свикнеш да спиш на земята, те бая са свикнали на 40-50, и това легло не е удобно. И трябва да свикнеш да спиш на него. Обаче тогава почва да вали дъжд, ти нямаш къде го скриеш и то стана гъс. Под леглото?
Кога ще скриеш леглото под леглото? Не бе, лягаш под леглото, като завели дъжда. А, те си имат къде да се крият. Въпросът е, че леглото вече става с подгизнал матрак, не става за нищо. Но не, аз гледам, че... Аз съм така също. Аз 10 дена ми трябва само да спя. Идея е, че спят по двама на легла, което дава един вид нови варианти за сплотяване. Да, аз щях да те питам тук. Сега по никакъв начин не искам да вменявам сексуалните наклонности на Станиля. Тя не е обявила и аз не съм чел, най-вероятно е хетеро. Има ли обаче шанс тя да не е хетеро и да харесва Снежана по другия начин? Знаеш какво ми направи впечатление? Нали, пак го казвам, не искам в никакъв случай да създавам жълтини или да я клеветя, ако случайно си е чисто хетеро. Ако не съм толкова направя в епизода, това никой няма го види. Да, ама дори да го видят, не казвам, че искам нещо да я злепоставям. Но аз видях един кадър, който ми става много странен на леглото, който тя погледна Снежана по някакъв по-друг начин. По този начин, дето аз бих погледнал жена. И после тя два пъти каза едно и също. И на синхрона, и пред всички, и навсякъде каза, че всъщност защо иска да спаси Снежана. Не само заради това, ами защо тя не направила хубави неща за нея преди това, малко преди това, на два пъти. Не за нея. Хубави неща в лагер, защото тя Снежана обясняваш как си строи там нов будуар, да. Какво нарече там. Не да, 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 да. Това казвам, обаче тя даже вика как паси, когато трябва да такова, и двата пъти Снежана преди това прави нещо много готино. Да, нещо много яко да се мила, да. Който тя влага чувство в душа, нали, с идеята да се върне да си го ползва. И там се замислих дали Станиля ни я харесва пък. Да, напълно възможно. Ще има един такъв тип хора, дето... такива по-романтичните бели рицари, дед като си харесват някоя жена, искат да се жертват за нея. Да, да, точно. В смисъл, хода целия на това ми беше. Имаше много чувства в това. Имаше много емоция в нейната саможертва. Да, възможно и това не играе роля. И както и всичко, което тя си го казва, че наистина този тип игра не е нейн, а тя го разбира, защото през цялата серия правеше стратегически неща, говореше правилно, в смисъл бяха адекватни реакциите спрямо стратегия. И наистина просто да ни е кеф. Защото аз мисля, че не е ни е кеф. Тя също си го предпочита спортистското такова. Да. И тия двете неща в комбинация да ти дадат това решение да се жертвам. Защото тя не вижда загуба в това нещо. Хем ще играе играта, дето е по-приятна с игри. Хем ще си спаси дали приятелка, дали си пада по нея. Няма никакво значение. Не, имаше го този поглед, докато бяха на леглото и ми направи впечатление. Може, напълно вероятно е. Що да не? Да. Вече сме модерна държава и тия неща. Точно, играта. Да. И играта, топчетата от игрите. Виж, тук, дали са ни послушали? И нас, че бяха всеки в различна клетка, да си го бутат. Не, просто тук игрите са на много яко високо ниво. Аз продължавам постоянно да ги хваля. Конструкциите са уникални. То този път тук бяха в три различни клетки, никакъв шанс някой ти бутне топчето. И дупките бяха по-големи от тия в игри на World, където мъжете наистина далеч по-голям проблем имаха, но тук, що сме чел, гледах Станиля, че тя успява си пробута почти всичките пръсти, а че после видях път, че и Бог почти успява си пробута, викаме, значи не е чак такава. Добре, я те питам, тук имаш ли шанс Жорката, като вижда, че токс назад, да почне да пуска топчетата отгоре? Аз това си го мислих от начало, че като тръгнеш, даже веднъж да го пробвам, ако аз съм там, веднъж да го пробвам на първия ми такова, един вид, като стигна до тунела, като стигна до ето тази част, да пробвам да си пусна топчето, го фана в другата част на рамката. Веднъж го пробвам в начало да видя колко е трудно и после, ако случайно съм, ако се окаже не толкова трудно, да го правя с други топчета. Ако се окаже трудно, просто ако съм последен, накрая едно такова хейл мери, ако нямаш какво да губиш, да пробваш да го фърляш. Да. Но според мен Жорката има шанс да е искал да загуби, за да мине Бог. Един вид да се е предал и той един вид да се жертва за неговия нов стар, най-добър приятел. Има го този шанс до много голяма степен. Той изглеждаше изобщо като тия на играта, изглеждаше само се е предал. Да. Той речета преди играта му беше реч за тръгване. Да, накрая когато станах само той Благо, той едно, че почна да си спуска топчето, което може и нарочно да е било. Може и от бързина да е, може и нарочно да е било. Па и накрая вече съвсем се отказа и го остави. Не, че ще е го настигне, но не ми изглежда като човек се отказва. Честно да ти кажа, защото не може да спечели, обаче ми изглежда като човек, който би се отказал, за да може неговия приятел да продължи. Да, и на мен така ми изглежда, обаче въпреки всичко, освен това и Жорката е човек, който дженгата и тая игра не са му... Е, дженгата със сигурност. На сърце. Мите и двете са такива.
Да. Тип леко нервички, децата е... Да, това е дженгата и то предполагам витрата са... Еми да, това ти казвам, и двете изискват пръщчета. Ако не е играл, аз си мисля, че аз дженга, аз съм играл един път дженга. И то като бех пиян. И ако тя ми дадат на сервера, такова я ще взема, ако изгубя и това направо, ще на турмоза цял живот. Аз ще тренирам дженга вече от тук нататък само пиян. Като кирка. Те беха пиани там. Не се беха на кваси. Чорката беше как? Не му ли видя очите? Те бяха червени, викаш просълзен беше. Абе, аз неговите очи, когато има светлина и огън, те изглеждат винаги така. Да. Смисъл, но... да. Не съм сигурен дали е бил пиян. Той може и да не пи даже. А може и да не пие, да. Да, те спортистите много не пият. Е, всъщност това. Края на епизода. Какво друго кажем? Кой ще е до година? До година пас. Кой ще е другата седмица? Чакай само на такова. Кои двама? Защото, нали, коментирахме, че най-вече са двама, така че може да си бере на двама. Чефо печели два гласа. Голям кредит на Чефо, че мъти главите. Това също го обсъдихме. Първата игра за имунитет е велика. Съм написал. Тя беше тази с... Благо. Първо бутаха с глава там едни неща на първи рунд. Да, с Благо, с тримата футболисти и Ермина. Наистина беше зверска. Да, и накрая, дето въртяха някаква глава. Зверска, как се бориха трима срещу един. Много яко беше и тримата футболисти баш се паднаха. Много беше Ермин. Яка. На толкова оставаше на Благо. Е, ма после на самото топче не беше добре. После на лабиринта. Павката е много силен на тези пипкавите игри, бе. Ужас. О, верите, е пипкав. Защото там не е самото въртене трудното, да. А просто да намериш правилния път явно, защото Благо беше много далече, докато Павката беше си извадил топчето. Да, да, Павката бързо се усети. Павката има много плюсове има. Сега с тия видове игри ще носи. Да, после Павката, яко се издаде, ако не пази теб, важното е да не пази друг, това го обсъдихме. Така, Чефо почва да разцепва, съм писал. Значи, ето е верижната реакция, изчитаме и тук може да видим кой е издал какво за имунитета, примерно. Чефо почва да говори с Таниля, да казва плана. После Чефо и Тино. Ето има разговор между Чефо и Тино. Е, Тино сигурно се знае, аз не се... Да, аз ги правя всичкото хронологично. После Чефо и Снежана, което е окей. После Снежана и Булкин, това са сцените, както ни ги даваха. Имаше и Чефо и Булкин, имаше и Снежана и Гиви. Обаче не знам по кое време с после Булкин с Светлю и Стецо. После Булкин и Светлю с Цецо. Ето виж, Булкин и Светлю с Цецо. И Светлю е присъствал на разговора. Значи и Цецо мога да изпорти също. Да. Много хора мога да... Ама не, чакай, той Цецо не го знае. Той са... Ама той от тази тройка никой не знае за идола. Очевидно. Смисъл показано да знае. Така че в тази тройка не би трябвало да мина. Да забудят първо Седис и после Снежана. Това даже... А, не, чакай. После Булкин, Светлю и Татяна. Топ разговор съм писал. Е, да, това е чава колица. Ето обсъжда... Булкин с Светлю и с Татяна да забудят първо Седис и после Снежана. Това много ми хареса. Това бяха само тримата. И казаха, първо ще пуснем Едис по парзалката. Аз тук направо казах, вече тук епизода стига до пиковия момент, в който викам, маля Булкин, ако това го направя, е велик за мен. Първо маха Едис и на другия път Снежана. Това ще ще е велико. Това е да трябваше направо. Това ще е велико. Обаче това явно отиде в пространство. Снежана и Станиля, скрития имунитет, финален разговор. В който в момента в Станиля, който показа на Снежана пред камерата имунитета, аз бях сигурен, че тя ще го ползва за нея. Иначе нямаше да й го показва изобщо пред камери. Тоест, аз вече знаех на съвета, че каквото и да става, Станиля ще ползва имунитета за Снежана. Това вече го знаех. Там не намирах никакво такова. Така, после писах решението и на Станиля. Това съм го написал на племенен съвет, защото Снежана поиска да промени правилата. Обаче правилата са само това, който има имунитета, той избира. Ну да, тя Снежана не ги знае. Да, къде ще ги знае? Тя прожи твърдо да ги смиди правилата. Аз го отказвам, аз решавам да го ползвам паза на нея. Да, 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 това беше малко като Едис, дед гласува за себе си. Ама, той го знаеш. Обаче с разликата, че Едис знае, Снежана не знае, да. Тино гласува за Иван. Това е последното нещо, което съм написал. После... Но много силен плюс е, че другите гледат битките на острова за гласуването накрая. Да. И накрая писах кой даде петия глас, защото ми обягна, но после видях, че има синхрон, в който Чефо
пуска глас за Едис. А защото когато го гледах, малко ми беше тъмен монитор и той като показа двата гласа, аз прочетах благо. Не видях да са различни. И ми това от мене. В смисъл, нещо има ли, което изтървахме? Не, бе, не. Казвай, кой ще отпада. Ах, кой ще отпада? Добре, кажи ти, ако имаш вече. Ни предполагам Снежана, която е така персона на Лонграта. Да. Поради някаква причина. Да, но ни трябва да кажем двама, защото ти ще отпада двама. Да, но чак се Снежана отива на острова и дали ще успее па да си спаси газа на острова. Снежана, срещу Станилия... Станилия и Благо. Да, ще успей. Ами кой ще отпада от тях тримата? Станилия. Станилия ще се жертва още един път за Снежана. Да, съгласен съм с това. Да. И кой ще е втори, защото тук е Булкин. Булкин, да. Булкин е наред. Като не направи хладата. И сега Булкин значи, срещу Снежана значи, и Благо на острова. Татяна идея си няма, че просто не трябва нищо да прави. Тя е на финал. Идея си няма. Е на финал, на топ 6, защото надо ли спечели игра за ти да паш на финал. За финал, те, там трябва да бутат до топ 3. Е, ама на топ 6 те се класират с игра, а не е с гласуване. Затова като стигне топ 6 и почнат да играят игри, тя най-вече загуби прочи от панде. Но топ 6 не е лошо. Макар че да не сме толкова сгадни с нея, защото тя да, има, тя да има, спечели, тя има да оставаемост в игрите, но... не е чак толкова зле. Но да спечели малка... една от трите да, игри да. За такова... Мисля. Да, ама то тук принципа, нали викаш, че обратен, тя трябва да не отпадне няколко пъти. До, е, не, до да, трети. Ама ще е така, според мен ще е яко да е така, обаче да. Ще го видим, когато дойде по телевизия. Да, но да, но... Щото мен ме кефи принципа, че имаш по-голям шанс да оставаш. Това ме кефи. Да. Тоест, от трима двама да продължават, това също много ме кефи. Абе, яки решения. Добре, а втората седмица? Втората седмица Булкин. Обаче дали Булкин ще победи Снежана и Благо? Ако евентуално Булкин е с Снежана и Благо, или Булкин с Станилия и Благо? Защо Благо го пише? Благо може да отпадне. Е, защото брехме, че Станилия отпада първата седмица. Да, да, да. Добре, затова... евентуално ако си продължим този сценарий, после Булкин отива заедно с Благо и с Снежана. Е, ми на то тип игри, аз той не съм го видел да блести с нещо. Тука, тука... Така че то отпада. Булкин, отива и отпада. Да, да. Добре, съгласен съм с тебе. Аз все пак се държа най-много на Благо. От любимите ми. Благо е показал, че той е на всички елементи купил. Да, статични, да. Там индивидуални имунитети. За мен е добре, че Благо отпадна толкова бързо. Първо, че стана истински сървайвър, т.е. един от най-големи страшилища още по средата да отиде. Да си отиде, това много ме кефи. И второ, че на Благо сега му се дава шанс да покаже тип Занев игра, т.е. да оцелява по много гадния начин. Да, той има потенциал да го има. Да, това има, да, има. Тъй, че продължавам аз да си викам добър за него. Там по плюсчетата и минусчетата от БГ Мама, де ти разправяш, аз горе-долу, някои ми се издигнаха. Чефо много нагоре ми отиде. Кой още? Булкин ти, ми отива на мен. Тино ми падна глупост. Надолу на мене. Булкин, къде ти отиде? Надолу. Ми да, защото направи изключително глупо. Съгласен съм, Булкин ми беше един от тримата фаворити и той ми пада надолу. Ермина, която уж ми е фаворит от самото начало, ми е много на никакво ниво, на нулата ми е. Не, си ми е циментирана на един плюс и не я виждам. Ако не смисъл, започне да върши стратегически ходове да отиде по-нагоре, няма как да си. И аз си пиша един плюс заради играта, защото тя е, кажи речи, най-добрата жена. Добър алианс е, да. Не дразни да. Никой оправя се. Да, иначе ми е така... И е но... наш човек, да. Който да не го забравя. Пристрастни сме. И кой още някой някаква промяна? Павката ми се е издигнала вече с много плюсове. Павката направо. Павката е на значи, ниво, ако имам е. Вече, в смисъл, Павката ми е надскочила над Булкин вече. И т.е. двамата, които най-много викам за тях, са Павката и Благо. Това са ми двамата, които според мен трябва да се изправят един срещу друг на финала. Така, Благо, не викам. Едис има големи шансове да е в топ 3. Но чисто аз... Топ 6 ги казвай, защото с тия игри няма как да прецениш. Да, съгласен съм. Добрият стратег играта... можеш си го направи до топ 6. След това на нашия сървайвер. Нашите български правила, да, ако е така. Те могат да го направят по стандартния начин. Това брутално ще ме изуми в такъв, който е толкова залегнал на физическата част сезон. Те доста неща вече ги направиха по стария начин. Нищо чудно и това да го оправят. Защото ако това го оправят, че е велико. Никога не е било в България. Ами,
Време е вече да го направи. Еми, точно в този сезон не е толкова далеч от американски сервайър да свичне толкова на другата част да го направят с гласуване. Аз много ще радвам. Ама забравиш, че стартира като много далече, а вече е много близо. Вече много близо до българския сервайвър, не до американския, който е с яките... Не, тако. Всъщност е много близо до 40-ката. Много близо е до американския сервайвър. Много близо. Коя е разликата? Кажи. Е, къде? Първо нямаш остров, който имаш 20 човека, а него имаш остров, който е 3-ма и отпадате от там. Да. Затова ти казвам, че пак е много близо. Те и там отпадаха, само че на два пъти. Единия път, когато Тайсън продължи и втория път, когато... Да, но си живееха, те си бяха като втори остров, който се показа контент от него. Абе, тук си е остров на изгнаника. Абе, да приемам, че е близо. Та имаше, ето то остров, те намираха неща, подкупваха хора да взимат пари от хората, които са на други остров. Абе, ама е близо, това ти казвам, тук в смисъл... А па по ходове, по играчи, по такова... Защо е близо, то че по 40-ката, дето е некъм фул тимейта на всички сървайвери. Е, аз не говоря за начина, по който правиха ходовете. И попалела не е толкова близо. Не, но нищо, много ще радвам. Ако наистина така го направят да с гласуване, с отида на финал, много ще радвам, но за мен шанса за това е по-малко шанса, благо да се беше спасил. Велико ще е наистина да го направят така. То тогава вече има смисъл да пазиш хора като Татяна. Тогава вече това тотален смисъл. Това вкарва такива следващи нива, слоеве на геймплей, на това, как да гледаш за бъдещето и да планираш кой да стигаш от там, кой да прецакваш. Това, което още им обягва на българските стратези, обаче, на българските продуценти, обаче Ванят в момента е там и той го знае това. Да се бори колкото може за... Е, да, ама не зависи от Ваня. Знам, обаче да се бори колкото може да го направи топ 3. Топ 3, не топ 6. Те не... Някак си не успява да видят голямата картинка, че ако го направиш това нещо, колко неща се сменят назад в планирането на хора като Едиси, на Алианси и на... Да. Изобщо цялото планиране как да си изиграеш игра до края се сменя напълно. Да, те не виждат, примерно, на Прима Виста веднага го казвам. Топ 3 прави така, че коалиция от 6 да бъде предадена. Топ 6 прави така, че коалиция от 6 да се държи до край. И хора, няма, като тази, няма как да е интересно. Да. Ползвани. Да. Като... Топ 3 прави така, че да пазиш слаби играчи. Те няма да отпаднат от игра после. С които по-лесно да спечелиш играта. После от гласуване. Толкова много плюсове има в топ 3 и толкова много минус има в топ 6. Аз не мога да... Дали публиката ще го хареса това? Кое е топ 3 ли? Как няма го хареса? Не съм сигурен дали средният човек ще си скефи на Едис да пази Татяна с идеята да отива на финала и срещу Татяна. Средният зрител може да му допадне това. Средният зрител всъщност ще му допадне, защото Survivor най-накрая, откакто няма рейтинг, са изчисти до там, че всички, които го гледат, да са фенове. Ема те не плануват, той да няма рейтинг винаги. Ема дава. Той е плана на Survivor да се гледа за бъдеще. Дай, но това искам да кажа, че всички ще се изкевим. Значи, всички в момент никога. Хилядата човека, дед го гледаме, ще се изкевим. Ще се изкевим на това да е топ 3. Да, мисля, че още не са свършили снимки, така че сменяйте топ 3. В момента процент са на кръстопът да изгонят нас хилядата или да рискуват. Те няма да изгонят, ние ще гледаме и до година. Да, няма да изгонят, вярно е. И топ 8 да го направят, пак няма да изгонят, за съжаление. Така е, миналата година, където беше най-глупия зон, в който да сложиш игри за финал, да. На стратегическия те го сложиха и аз сам пак гледам. Нещо, което дори не започна като Survivor. Не, Милошев така и не си научи урока. Да, Милошев много научи урока. Ае, приключваме. Да, и гледай, 100 часа направих. Да. Ама интересен Survivor беше, заслужаваш си голямо обсъждане. Трябва да мислим как го кръстим. Това ще Го измислим. Добре, край. Ерген, скоро.